Слава да бъде името Ти, Всемогъщи Боже, слава Тебе, Триедина Тройце, поклон на името Ти. Молим и Те, Отче Святи и Праведни, погледни това малко наше събрание. Събрани сме в името и достоинството на Твой един роден и възлюбен Син, нашият Господ и Спасител Исус Христос. Погледни нас през Неговата жертва. Погледни на нас през кръвта на Исус и помилвай ни, Господи. Не заслужаваме, но заради Неговата жертва вярваме, че Ти ще ни помилваш, ще ни благословиш, ще ни опазиш, ще ни помогнеш. Господи, да застанеме с благоговение пред Тебе, с страхопочитание пред Тебе и да си даваме сметка, че стоиме в присъствието на Твореца и Господаря на Вселената. Господи, помилвай ни, бъди с нас на това събрание, Исусе Христе, с Твоя Дух, слава да бъде името Ти. Душе Святи, молим Те, ръководи това събрание. Молим Те, чрез силата на Исус Христовото име, действай и за изцерение на тия люди, които ще дойдат и ще потърсят изцерение на душите и телата си. Молим Те и за Твоето действие, за Твоите дарби на това място. Господи, пази ни да не се отклоняваме, да внимаваме, да не изговаряме на празно името Господне, защото за всеко такова поведение следват и наказания. Смири се и над народа ни, Господи, благодарим Ти за топлото време, защото има хора, които мръзнат в България. Ние Те молиме, Господи, да опази страната ни от природни бедствия, от катастрофи, да опази страната ни, Господи, от катастрофални бедствия, да опази страната ни от терористични акции. И Те молиме да смъмреш тия терористи, да укротиш духовете им и да опазиш своя народ, да опазиш, Господи, чадата си, църквите си по целия свят, чадата си, да опазиш и Израел, да опазиш и руснаци, и украинци, да престанат едни други, да се клеветят. Не допускай, Господи, да се разпали пожара на война между Украина и Русия и да загиват невинни хора. Господи, помилвай и нашите управници да взимат правилните решения, да не ограбват повече Твоя ограбен вече народ и да се наситят на богатствата си, да престанат да мечтаят за по-големи богатства. Господи, помилвай сираците, вдовиците, самотните, немощните, болните, измъчваните от насилваните от дявола, измъчваните от бесове. Молим Те да дадеш покаяние и на окултисти, на магиосници, да се опомнат, да свестат като ефеските магиосници, за да наследат вечен живот и да не отидат във вечния ад, да горят като факли пред цялата вечност. Господи, смили се за нашите родини по плът, прибавяй ги към спасяващите се. Молим Те, Господи, утеши родините, децата, петте синове и внуците на сестра Пенка Желева, която си премина. Ние вярваме, че тя е при Тебе, Господи, защото пред цели си живот Те следваше. Слава да бъде името Ти, Господи, благослови тези наши братя и сестри турци, които искат да бъдат узаконени, венчани. Благослови децата и внуците им, тия, които тръгват по този път, защото при Тебе нема юдей, нема грък, нема българи, нема турчи, на всички сме едно в Христа Исуса. Не допускай да се разпалва вражда между ромите и българите, има някой интерес да разпалва тая вражда. Ние Те молиме, Господи,
да вразумяваш уния, които допускат да се настройват едни срещу други, от което дявола потрива ръце и когато некой ненавижда брат си, бил той българин, турчин, какъвто и да е, и после ще иска и ще проси, но нищо няма да получи, защото на човекоубийци Бог не помага и не дарява никакви блага. Ако има пък човекоубийци, които да дойдат между нас, но които се каят, ние те молиме да им дадеш дух на покаяние, за да бъдат спасени техните души. Молиме те за Иван, Господи, дай и целение на краката му, и цели краката му, за да може да си ходи спокойно. Той търси патерици, но ние те молиме да го вдигнеш и да ходи без патерици. Господи, благодарим и ти за това, което е станало с Христо, който е получил освобождение от тия проблеми на бъбреците и на сърцето, но сега има някакво демонично нападение и смущение и ние те молиме това нападение да бъде разкрито, премахнато, унищожено. И този дух, който смущава този човек, да напусне духа, душата и тялото му, да напусне дома му, за да настане мир в техния дом и неговата съпруга да се успокои. Господи, помилвай и този дом, който е представен. Тук и ние сме се молили по-миналия път. Молиме ти за този човек за съвършено освобождение и царение. Благослови ни по-отделно като личности, като домове, които представляваме. Господи, бъди с нас и в нас и на това събрание, помагай ни и ръководи ни поклон на името ти. Амин. Така. Може да седнете, ако има нещо. Ще намалиме песните на две песни и после ще пееме, като свършиме. Ония, които не дочуват да сядат на първите редици и после да не негодуват, че не чуват брат Димитър. Песен 681. Аз се реших да следвам Господа. Ни в гана зад, ни в гана.
Молитвата, че сестра Пенка Желева си премина преди няколко дни. Тя е започнала да се моли: Господи, стига ми толкова, моля ти се, прибирай ме. Прибери ме! На 90 години навършени и сутринта нейния син отива да вика и: мамо, айде ставай. А тя вика с затворени очи, с затворени, иначе спи, вика с отворени уста, с отворени, да спала. И така. И Исус дойде и я взема. Веднъж се молехме за Йохан, един младеж, който беше наркоман. И аз чух: както искате, така давам. И така получавате. А аз не знаех, че докато ние се молим за освобождаването на Йохан, майка му се е молила: прибери си го, Господи. И през нощта Йохан си заминал. И тя пищи на другия ден, ме вика: как се моли нощеско? Еми да си го прибере, Господ. Еми прибра си го. Прибра си го, Йохан. И така имайте предвид, че наистина ще Исус ще дойде и ще ни вземе. Ама ние готови ли сме? Може да кажем като сестра Пенка: ела, Господи, вземи ме. Или като Иван Бабулев, който вика: Господа дойде да ме прибере. Господа дойде да ме прибере. Не искам да живея на този грешен свят. Разбира се, не го прибира веднага, защото той си знае защо Господ. Така, 693, о, колко чуден бе за мен деня. О, колко чуден за мен бе деня, кога Исус ме призва. Amen.
Христосе, мой баща, мене плесна и там той заживя. Грехът ми и че знам, обид съм към кръвта, с радост вървя. Дар ми живот пълнота, мракът побегна и слънцето светна, от как мен Исус заживя, с радост вървя, Исусе мой баща. Вярваме ли, че Исус е нас баща? Ние си го представяме Исус младеж, там на 30 години, а тук се оказва, че е стария по дни. Той е алфата и омегата, пише в Откровението. И така, приемаме ли го, че той е нашия баща? На времето моя, аз съм ви казвал много пъти, моят директор ми пуска една след друга две заповеди, без никаква причина, за да може да ме намали от 8 на 2 разряд. И аз отивам и го видя, що си ме наказал. Ами аз съм директор да наказвам, па ти ходи се оплаквай къде си. Ами към нема да се оплаквам, но кажи ми защо, за да знам да се поправя. Той си черви и казва, това е положението. И през нощта сънувах сън, че върва по улица Цар Борис, идвам от Княжево надолу и пея тая песен. И си я пея. А той върви след мен и вика, аз ще те оправя тебе. Но в този момент се чу глас. Не го преследвай, защото ще умреш. И като се обърнах, виждам Исус Христос, некъде над копитото, бели дрехи, целият бели дрехи, му казва, ако продължаваш да го преследваш, ще умреш. И той е, как ще стане тая работа? Е, така ще видиш как ще стане. И след няколко дни получи инфаркт и умре. Това е положение. Негови деца сме. Негови деца сме. И некои, ако ме преследва и баща ми гледа, че ме преследва и той ще гледа. Оне ще ме бие, ще ме тормози и баща ми ще той отстани и ще гледа. Ако вие сте бащи и бият детето ви и го преследват без причина, няма ли да го защитите? Не бойте се! Не бойте се! Сега четех от тая Библия на Библейска лига, обаче стигнах до чета си, нали там. Апостол Яков, брат на Исус Христос. А, не, тая Библия спира причина. Исус Апостол Яков е раб, слуга на Исус Христос. Внимавайте какво четете. Превеждат си такива преводачки, разни момичета и после пишат, ой, какво стана с мен? Ние продължаваме Йоанна 21 глава, наред. След това пак се яви Исус на учениците си при Тевериадското езеро, а се яви тъй, бяха заедно Симон Петър и Тома, наричан Близнак, и Натаил от Кана Галилейски, Заведеевите синове и други, двама от учениците му. Симон Петър им казва, отивам да ловя риба. Казват му, ще дойде ми и ние с тебе.
Излязоха и веднага се качиха на кораба, ала нищо не уловиха през нея нощ. И когато се вече разсъмна, Исус застана на брега, но учениците не познаха, че Исус. Исус им казва: «Деца, имате ли нещо за яден?» Те му отговориха: «Не». А той им рече: «Хвърлете мрежите отясно на кораба и ще намерите». Хвърлиха и не можеха вече да измъкнат, да я измъкнат поради многото риби. Тогава ученикът, който Исус обичаше, каза на Петра: «Господе, а Симон Петър, като чу, че е Господ, препаса дрехата си, защото беше гол и се хвърли в морето. А другите ученици преплуваха с кораб, защото не бяха далеч от земята на около 200 лакти, или 100 метра, като влачеха мрежата с рибата. А когато слязоха на земята, виждат накладен огън и на него турена риба и хляб. Исус им казва: «Донесете от рибата, що сега уловихте». Симон Петър отиде да извлече на земята мрежата пълна с едри риби на брой 153. И макар да бяха толкова, мрежата не се съдра. Исус им казва: «Дойдете, обядвайте», и никой от ученици не смееше да го попита: «Кой си ти?», понеже знаеха, че е Господ. Дохожда Исус, взима хляба и им дава също и рибата. Това беше вече трети път, как Исус се яви на своите ученици, след като възкръсна от мъртвите. А когато се наобядваха, Исус казва на Симон Петра: «Симоне, Йонин, любиш ли ме повече, отколкото тия?» Петър му казва: «Да, Господи, ти знаеш, че те обичам». Исус му казва: «Паси моите агънца». Казва му пак втори път: «Симоне, Йонин, любиш ли ме?» Петър му казва: «Да, Господи, ти знаеш, че те обичам». Исус му казва: «Паси моите овци». Казва му трети път: «Симоне, Йонин, обичаш ли ме?» Петър се натъжи, защото трети път му казва: «Обичаш ли ме?» И му рече: «Господи, ти всичко знаеш. Ти знаеш, че те обичам». Исус му казва: «Паси моите овци». Истина, истина ти казвам, когато беше по-млад, сам се опасваше и ходеше където си щеше, а когато старее, ще простреше ръцете си и друг ще те опаше и поведе където не щеш. И като рече, като даваше да се разбере с каква смърт Петър ще прослави Бога. И като рече това, казва му: «Върви, подира ми». А Петър, като се обърна, вижда, че върви подира му ученикът, когато Исус обичаше и който на вечерята се бе облегнал на гърдите му и рекал: «Господи, кой ще те предаде?» Него като вида Петър дума на Исуса: «Господи, а той е какво?» Исус му казва: «Ако искам да преведе той докле дойда, тебе що ти? Ти върви подира ми». И разнеси си тая дума между братята, че той ученик няма да умре. Но Исус му не рече, че няма да умре: «Но ако искам да преведе той докле дойда, тебе що ти?» Този ученикът, който свидетелство за тия неща и ги написа, и знаем, че свидетелството му е истинско. Има и много други работи, които извърши Исус и за които, ако би се написало подробно, чини ми се, че цял свят не би побрал написаните книги. Амин! Така може да седне. Последната глава от Евангелието на Йоанна се говори за явяването на Исус след Неговото възкресение и за разговора му с апостол Петър. Знаете, че апостол Петър се отрече три пъти и ето тук Исус три пъти го пита дали той наистина го обича. И затова пак ще говорим на една такава злободневна тема, дали Исус може да се явява. Аз съм и казвал това примерно, пак го повтарам,
Сановак съм за църквата 50-та на Бачо Киров, че пастир Чернев ще си премине, че пастир Зарев ще го сводат от Авона и че на Авона ще поставят от Държавна сигурност Динко Желев. И го срещам на халите и казвам, абе, имах един сън за тебе, искам да ти го разкажа. Той си изсмя и казва, ще остави Исус Христос тронната зала в небето и ще дойде да говори с Петър Велев. И към добре да е, и слушай ви, па после ще говорим. Казва му аз съм и той, така ли, ела да го кажеш, викал да вода. Когато се отнася за нас нещо добро, ела да го кажеш. Когато не е добре, това не е от Бога. Това не е от Бога. Явява ли се Исус или не се явява? Ето сега ще прочетем някои места. Кой каза? Само един. Само Цецка каза, че се явява Исус. Другите си мълчите. Сам Исус каза там, че ще върсе ли си Него? Първо, яви се на Мария Магдалина, нали, когато беше още в градина. Второ, яви се на апостолите без Тома, Тома го нямаше. Трети път яви се на апостолите и с Тома. Томо, дай си пръста тука, сложи ръката си в раната. Яви се на апостолите, сега го четеме на Тивериадското езеро. Яви се на апостолите, описано в първата глава, малко преди възнесението. Те го гледаха и той, когато им говореше Неева, те го питат, кога ще дойде царството, кога ще се изпълни. И той, кой му отговори, не е вам дадено да знаете нити и годините, които Бог е положил в своя си власт. Той му отговори, не се дава вам да знаете времената или годините, които Отец е положил в своя власт. На вас, апостолите, не ви е дадено. А сега има такива, които утре ще дойде до годината, ще дойде. Но ще приемете сила, кога слезе върху Дух Свети и ще ми бъдете свидетели в Йерусалим и цяла Юда и Самария, дори до край земя. И като рече това, както го те гледаха, той се подигна и облак го понесе изпред очите им. И гледаха към небето, когато се той възнасяше, ето застанаха пред тях двама мъже в бели дрехи и рекоха, мъже галилейци, какво стоите и гледате към небето? Този Исус, който се възнесе от вас на небето, ще дойде по същия начин, както го видяхте да идва, да отива на небето. И така четем в Деяния на апостолите в дома на Корнилий, когато Корнилий изпрати хора да доведат апостол Петър да им говори, за да бъдат спасени душите им. И като застана апостол Петър, започна да говори и между другото каза. А Петър проговори и рече, наистина признавам, че Бог не гледа на лице, но всеки народ, оня, който се бои от него и върви по правда, приятен му е. Той прати на синовете Израилеви словото, като благовестваше мир чрез Исуса Христа, който е Господ на всички. Вие знаете за станалата по цяла Юдея събития, които наченаха от Галилея след кръщаването, що проповядваше Йоан, как Бог помаза с Дух Свети и с сила Исуса от Назарет, който изходи Юдея, правейки добрини и царявайки всички насилвани от дявола, защото Бог беше с него. И ние сме свидетели на всичко, що стори той в юдейската страна и в Йерусалим, и как го убиха, като го повесиха на дърво. Него Бог възкреси,
на третия ден и даде му да се явява не на целия народ, а нам на предизбраните от Бога свидетели, които ядохме и пихме с него след възкресението му от мъртвите и заповядани да проповядваме на людите и да свидетелстваме, че той е определен от Бога съдя на живи и мъртви и даде му да се явява. И как говорят некои, не може да се явява Исус, защото е в тронната зала там и той не може да се явява. Така, на Тибериадското езеро, първата глава, десета глава. Да прочетеме сега първото послание към коринтяните. Или вярваме на това слово, или не го вярваме. Словото, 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 когато става въпрос, а бе Исус Христос се явил на Иван Бабу. А, не може, това не може. Той е в тронната зала. Какво слово четете? Напомням ви, братя, Евангелието, което ви благовестих, което и приехте и в което стоите. Чрез него се и спасявате. Ако го държите, както съм ви благовестил, освен ако не сте напразно повярвали. Аз ви предадох най-напред онова, което бях и приел, че Христос умря за греховете ни според Писанието, че Той бе погребан и че на третия ден възкръсна според Писанието. И тук се описват тия стихове в колко много Писание е проповядвано за това. Псалом 21:7, Исаия 53 глава, Деяние 9 глава, Захария 13 глава, Псалом 15, Исаия, Осия 6 глава. Всички тия писания свидетелстват, че Исус ще умре и ще възкръсне. И че се яви на Кифа и след това на 11-те. После се яви на повече от 500 братя наведнъж, от които повечето са живи и до днес, а някои починаха. После се яви на Якова, след това на всички апостоли, а най-после от всички яви се и на мене, като на някой изверг. Вярваме ли го това слово или не го вярваме? Как някои проповядват, не може. Как не може? Не може, защото на тех не се е явил и затова не може. Аз, Йоан, който съм и ваш брат и съучастник в скръпта и в царството и в търпението Исус Христово, бях на остров, наречен Патмос, заради Словото Божие и заради свидетелството Исус Христово. Един неделен ден бях обзет от дух и чух зад себе си силен глас, като от тръба, който казваше: аз съм Алфа и Омега, първият и последният. И той, що видиш, напиши на книга и спрати на църквите, що са в Асия, в Ефес, в Смирна, Пергам, Тиатир, Сарди, Филаделфия и Лаодикия. И обърнах се да видя отде иде гласът, който говори с мен. И като се обърнах, видях 7 златни светилника и сред 7-те светилника едного подобен на син човечески, облечен в дълга до нозете дреха, препасан до гърдите с златен пояс. Главата и космите му бяха бели като бяла вълна, като сняг, и очите му като огнен пламък. Нозете му подобни на лъскава мед, която в пещ на жежени, като в пещ на жежени, и гласът му като шум от много води. Той държеше в дясната си ръка 7 звезди и от устата му изличаше двуостър меч. Лицето му сияеше като слънце, както слънце сияе в силата си.
Щом го видах, паднах при нозете му като мъртъв. Той тури върху си дясната ми ръка и ми каза: не бой се, аз съм първият и последният. И живях, бях мъртъв и ето жив съм във веки веков. Амин. И имам ключовете на ада и смъртта. И тъй напиши, което видях, което и което е и което има да стане след това. И така Исус се явяваше на мнозина от апостолите до Възнесението, но и след Възнесението. Защото в Откровението е написано некъде около 90 и някоя година, т.е. около 70 години след Възнесението на Господ Исус Христос. И ние трябва да вярваме, ако искаме, да не сме на празно повярване. Защото ако само вярваме това, което на нас ни изнася, на празно сме повярвали. Това, което ние сме видяли, което ние знаем и което ние сме прочели, ще се окаже, че на празно сме повярвали, ако тия неща не ги вярваме. Ако не вярваме, че Исус се е явявал на апостолите и продължава да се явява, когато се иска. След Възнесението му, когато гонеха църквата, пред Дамаск стана нещо. Савел преследваше християните и изведнъж го огря светлина като слънцето и той ослепя. Савле, Савле, защо ме гониш? Трудно ти е да риташ срещу ражена. Кой си ти, господини? Аз съм Исус, когато ти гориш. Яви ли се Исус на Савел след Възнесението? Ви са тия учители. До Възнесението може да се. След Възнесението Исус е в тронната зала и вече не може да се. От тех зависи дали ще се яви Исус или няма да се яви. От тия учители. Аз съм Исус, когато ти гониш. И какво стана с Савел? Стана Павел. Дай Боже да се яви на всички такива, които нали, са го гонили. И в това, тая среща с възкръсналия Исус, който вече е в прославено тяло, Исус, тук сега малко превода, сутринта рано в тъмницата ловат риба, Исус е на брега, а той им казва: обядвахте ли? И обядването става на обед, явно от преводачите. Закусихте ли? Правилно. Защото в тъмницата сутринта рано през нощта става това. И като се не обядваха, пак преводачите, не обядваха се, Исус казва на Симона Петра: Симона Петре, Петре, Юниш, Симоне Йонин, Йонин. Една от моите баби се казваше Йона, баба Йона. Любиш ли ме повече отколкото тия? Петър му казва: да, ти знаеш, Господи, че те обичам. Ти знаеш, Господи, паси агънцата ми. Ето заповедта, която беше към Петър и която е и към всички негови служители. Грижи се за моите агънца, грижи се за овците ми. Какво значи да се грижи за овците? Ами да се грижи да са нахранени, да се грижи да са облечени, да се грижи, когато са болни, да тичаш да ги превържеш. Вчера синовете на сестра Пенка, уния, които я познават, знаете, има петима синове. Казва, като ни закарваше некъде, пътувахме с влака, взима едно купе и да се свърже, вика, вратата на купето и вика: аз съм многодетна майка, тук са децата ми, махайте се от тук и не дава никой да влиза в купето.
Като орлица, вика, ни пазиш. Та Господ ли нема да пази своите си? Та Господ ли нема да се грижи? Но Исус казва, че това прави добрия пастир. А лошия пастир, като види вълка, че иде, взима си спестовната книжка и дух да го няма. Бега за Америка, бега на друго место и зарезва стадо. Да не бъде така в България. Или пък ще те кръста, ама дай 500 лева. Ще те венчая, ама дай 1000 лева. Ще те венчая, ама... Ей това... Пастири ли са? Пастири ли са? Дай! Дай, дай, дай! И така трети път Исус го пита. Обичаш ли ме? И какво направи апостол Петър? Наскърби се, защото трети път го пита. Се едно, не му вярва. Но нали знаеш, че те обичам? Господи, ти всичко знаеш. Ти знаеш, че те обичам. И тук Исус изговори едно пророчество, което по-късно ще се сбъдне с апостол Петър. Тук в писанието не е описано, но от историята знаем, че апостол Петър е разпънат надолу с главата, когато са го разпъвали. Той е казал, не съм достоен да бъда разпънат като моя Господ и Спасител и да умра, както Той е умрал, но разпънете ме надолу с главата. Един мой съученикът е изказва, той е бил много хитър, като апостол Петър. Той е знал, вика, че като го разпънат надолу с главата, ще получи инсулт и ще умре, вика, няма се мъчи. А викам, Стояне, дай теб да те разпънеме надолу с главата, що ми ти си толкова хитър. Ние хората все търсиме нещо да измислиме, да може да кажеме нещо, дето не трябва. И така апостол Петър прослави Бога със своята смърт. Не се отказа, но устоя и прослави Бога. И сега питат някои братя евангелисти, можем ли апостол Петър да го почитаме? Ми може. Може, защото е прославил Бога със смъртта си и със живота си. Ама той се отрече три пъти. Отрече се, ама след това се покая. Не се само разкая, а се покая и се промени. И Петър наистина, и Кифа наистина стана Петър. И тук и ние сме същите. Добре, Господи, ще ти служа, ама тоя зад мен, дето иде, какво ще правиш с него? Той няма ли да ми пречи? Ти върви след мене и не се интересуй за това, дето върви след теб. Върви след мене, ти слушай това, което аз ти говоря и го изпълнявай, а другия, аз се разправям с него. А ние постоянно едни и други се разправяме, то е какво? Ако поискам да остане докато дойда пак, тебе що ти е? Ти какво може да направиш? Ако Исус каже, ето той избирам го един Петър Велев и докато дойде Исус, нема да умре. И вие какво ще направите? Нищо не може да направите. Ако той го каже, но той не каза, аз определям това, а каза ако. И въпреки това апостол Йоан доживя до дълбока старост, някой чита, че е преминал на 120 години, си е преминал и надживял всички апостоли. Всички, дори тия 70-те, които са били по-млади от него, всички ги е надживял. Веднъж питаха един 100 годишен старец в Холандия беше и казва, на какво си най-много доволен от това, че си на 100 години? Ами не това, че Господ ми даде да надживея всичките си врагове. Имах, вика, много врагове, ама ги надживях всичките ми.
100 години. Ама Господ ми даде. Господ ми даде. От Него е всичко. Ние се напъваме, нали? Ще пиеме тия хапчета, ония хапчета. Ама Господ даде, нали? Казвам и за сестра Пенка Желева, тя, нейните синове вчера казват, на Мария Тревен вика и изпробва всичките и лекарства. Била е в Германия. Защо не ми донесохте от България? От България пише да се донесе в това. Германия живовляк. Живовляк трябва да пия. И изкарваме вика там на градината, в една градина и тя гледа. Леле, ма тук е пълно с живовляк. Бързо берете живовляк. Живовляк има и в Германия. Обаче Господ ти е дал 90 години. Не е живовляка, но тя си мисли, живовляка ми даде 90 години. И живовляци да пиете и кога да пиете, ако Господ прати един ангел и каже, иди ми доведи и душата ми донеси на тоя, еди кой си там, дето много приказва, и кога му да направиш? Ще извика, хоп и айде. И заминаваш. И това ученика, който свидетелства за тия неща и ги написа, и знаем, че свидетелството му е истинско. Апостол Йоан не може да лъже. Апостол Йоан не може да лъже. Същото говори и апостол Павел. Ако ние, които ви свидетелстваме, че Исус се е възкръснал и се е явявал, на апостолите, а после на 500 души наведнъж. И ако това не е вярно, ние се явяваме лъжесвидетели пред Бога. И тук аз ще допълна всички ония, които проповядват, че Исус не се е явявал и не се явява, са лъжесвидетели и лъжеучители. Това е истина. Те са лъжеучители, че Исус не се е явявал, когато се е явявал. Също и тия, които проповядват, че няма възкресение, има прераждане. Те са лъжеучители. Те са лъжеучители, защото свидетелстват за лъжа. Няма да възкръснеме, ще се прераждаме. Има много да чакате да се прераждате. Много има да почакате да се прераждате. Даже Дънов казва, че там се редали на опашка, на небето се редали на опашка, кога трябва да се прераждат. За съжаление, тия ереси се разнасят и из България. Тия ереси се разнасят. И ние виждаме, сега не знам защо апостол Йоан го вижда с бели коси, с бели дрехи и така нататък. Краката му като огнен. Аз съм го сънувал само. Исус, очите му като огнен пламък. Аз съм го сънувал, че очите му са като прожектори на колите. Като погледне некои, целият го осветява и той се вижда какъв е. И на доктор Лонг имаше една група младежи, се събираха на молитва. И аз сънувах сън, че той дойде, застана на вона и започна. Погледне един мил брат наш, той идва тука и го пита. Искаш ли да влезеш в небесното царство? Искам, Господи. Ме искаш, ама крадеш. Ма как ще влезеш в небесното царство, като крадеш? Обръща се към другия. Ти искаш ли да влезеш в небесното? Искам. Ме искаш, ама лъжиш. Какви видения съчиняваш ти? Защо лъжи църквата с твоите видения? Нема да влезеш в небесното църква. Едно хубаво момиче там стои, то се сви и се наведе надолу. Ма той го свети, така и казва. А ти искаш ли да влезеш в небесното църква? Искам, Господи, ама надолу гледам. Искаш, ама нема да влезнеш в небесното царство, докато блудстваш. Блудници в небесното царство няма.
Това беше съня. Отивам при първа и му казвам. Сънувах това, това. Така е, брат. Работи ме, вика, на сточна гара и стоварам е примерно бутилки там, кашони с оливия. И като стоварим вагона, всеки си вземе по една бутилка и си тури в турбата и аз си слагам. Те взимат и аз взимам. Всички си взимаме, ние не крадеме. Отиваме с брат Томи в Перник да се молиме за един тежко болен човек. И Господ казва, болен е, защото много е крал. И той, кой? Аз? Оздраве, на бълза ръка. Докато не можеше да говори, кой? Аз да една игла не съм откранал от човек. Жена му вика, аз стига си говорил глупости. Аз стига си лъгал хората. Изкарвахте цели камиони с жито от тека и сето, продавахте ги с домакини и си делехте парите. А, това ли? Е, ма то тека и сето си е наше. И сега тия грабители, дето грабат България, утре ще кажат, ама чакаме, то бюджета беше си наш, бе, ние определяхме бюджета. Какво като сме си вземали някой друг милион или милиард? Какво от това? Какво от това, че вземаме на оне сиромах нивите? Какво от това? Няма да влезете в небесното царство, крадци. Няма. Това е положение. Отивам при другия брат. Брате, така и така и така. Вика, брат Петре, аз чета, вика, фантастични романи и гледам, той вижда видение. Он е виждал видение. Той виждал стол, он е бил маса, нещо виждал. И аз се чех и аз вика да казвам видение. И казвам, ами аз от тия фантастични истории, нали, представи, си измисля нещо и казвам, аз виждам еди какво си. И те, какво видение. Обаче закъса той почна да му става лошо и даже и припаднал, епилептичен припадък. Панчо слуша тук и се досеща сигурно за кой, помниш ли? За кой става дума? И какво става? Отивам при момичето, така и така. А, това вика не е вярно. Поизчерви се малко, не е вярно. Обаче Святия Дух ми казва. Попитай я сега какво е правила през лятото в Царевицата. Викам, какво си правила през лято в Царевицата? И тя излезна и удари вратата и си отиде. Не може да се скриеме. Къде ще се скрием? И сега закона. Крадеш, лъжеш, прелюбодействаш. Ама закона, ние вече сме го преховали на кръста. Какво? Това е Стария Завет. На какво ми говориш, вика, за Стария Завет? Къде ми ги говориш тия за Стария Завет? Защото вчера ме пита една жена, когато е неразположена, може ли да ходи на църква? Викам, не може. Защо? Защо така пише в Библията? Че ти там в Левит и пише какво трябва да правиш. Ама това е Левит е Стария Завет. Левит е Стария. И вие ли мислите така? Че можете, когато сте неразположени, да си ходите на църква, да си взимате Господна вечера, да правите секс в това състояние, защото една... Какво да кажа за такава жена? Лъже учителка. Събира ги в Кричим. Сестрите от Конгрешанската и Баптистската църкви. Има конференция, им казва. Скъпи сестри, правете секс, когато са неразположени, защото тогава няма да забременявате. И скъпите сестри... тръгват през просто. Стария Завет е това. Когато сте неразположени, може да си ходите на църква, да си взимате Господна, не се притеснявайте. И какво става? Почват да се разболяват, почват да раждат изроди. Изроди раждат. И питаш защо? И аз ги питам. Бехте ли на конференцията в Крич? Бехме. Послушахте ли я? Послушахме. Затова са децата ми такива. Не сте ги видели какво представлява. Какво представляват тия деца?
А пише ли го в Библията? Пише го Ездра. Нечисти жени ще раждат изрод. Така е записано. Нечисти жени. Кои са те нечисти? Когато са неразположени. Тогава са нечисти. Тогава са нечисти. И... Ама това е Стария Завет. Стария Завет е, да. Еми тогава какво да пазим ли закона? Ами ние си го пазим. Защото сме освободени от закона. Ама как така освободени от закона? Ем сме освободени от закона, ем не може да крадем. Еми не може. Не може. Как сме освободени? Защото не ни се краде. Това значи да се освободи. Защото не ни се краде, защото не ни се лъже, защото не ни се прелюбодейства. Немаме желание да прелюбодействаме. Немаме желание, като видим чужда жена, не гледаме на нея като обект на прелюбодейство, а гледаме на човек, който трябва да се спасява. И ми се обажда по телефона един мил брат и казва, мъчат ме такива страсти сексуални. Ми имаш такъв, викам, сексуален демон, те атакуват. Не, не може, аз съм кръстен, Святия Дух, не може да ме атакува сексуален демон. Е, щом не може, търси друг лекар. Може, може. Ако синът ви освободи, ще бъдете наистина свободни. Наистина свободни. Но има начини, когато ни атакува един или друг дух и ни кара да откраднем или да излъжем или да прелюбодействаме или нещо друго да направим и го усетиме, че напира към нас да извикаме Господи, помогни ми и той да го нема. Отива си и си зармина. И сега маса хора се обаждат един след друг, особено сестри. Некой ме дърпа през нощта за крака, некой ми лази по мене, некой ме дърпа тук за рамото, ставай да си говорим, а нема никой. Защо е така? Защо? Защото в 18 глава от Второзаконие пише да не се намира такъв между вас, астролог, гадател, врат. Ама това е Стария Завет, това чака Второзаконие, ми Стария Завет. В Новия Завет нема, вика, такова нещо. Новия Завет може да си ходиш на врачка, може и самия ти да врачуваш. И може, ама после ще те гази некой. После ще те гази. А защо не е писано в Новия? Ми, защото Стария Завет го знаеха апостолите и немаше евреите го знаеха и горе-долу го спазваха, ама когато го не спазваха, ядеха бой. Когато не спазваха тия неща, тичаха при други богове, ядеха бой. И страдаха. И страдаха. И ако искаме да ни е добре, това, което ни измъчва или ни тормози, нещо трябва да му кажем на Исус, да го изповядаме, да се молим и Бог да ни освободи. Да ни освободи. И ще ни освободи, защото Той е обещал. Той е обещал. И така ние завършваме Евангелието от Йоанна. Ако ще Господ, следващия път започваме Деяния на апостолите. И така ще вървиме до... Може ли да ми дадеш листчетата, дето ми? После, Панчо, че от другата страна са ми написани тези, за които ще се молим. Ще се молим за Методи, за Надежда и за Гергана, които са наши сънародници, брат Методи и дъщерите му, наши сестри, за защита, за здраве и за преуспяване. Там имат едни проблеми, тук имат други проблеми. Вчера говорихме и за Германия, там също има други проблеми, казва, верно, че заплатите са по-голями,
Обаче пък там има нещо друго, има една конкуренция страхотна. Аз вика съм баща на три деца. Имам семейство и жена, която не работи, гледа децата, изимам примерно 2000 евро заплата, но идва друг, който е ергенин и казва, аз ще върша тая работа за 1000 евро. И он я ме освобождава и взима това, дето е с 1000 евро и никой не го интересува. Ни профсъюзи не могат да ти помогнат, никой не може да ти помогне. Там пък е това, конкуренцията. И ти трябва да се стараеш да бъдеш най-добрия, за да можеш да останеш на работа. Има достатъчно хора и сега на палетеха вика от Турция, България, Румъния, има достатъчно хора, които могат да вземат твоята работа и затова трябва да се напъваш, да работиш както трябва. Да се молим за тия наши сънародници в чужбина. Да се молим за Емилия, Кристина, баща им Николай и забравих как се казва майка им. Бехме при тях, тия две момичета са болни от шизофрения, трагедия. Млади момчета, 26-28 годишни, красиви, хубави деца. Но в развитието си като малки деца се държат. Да се молим и за освобождането, защото те са с по 120 лева или беха и 30 пенсии. Те не стигат само за лекарствата им. Майка им не работи, бащата е болен. Дали да плащат квартира, дали да плащат за консумативи, дали за ядене, дали за облекло. И ние, християните, които можем, трябва с което можем да помагаме. Знае ли някой какво е състоянието на Елеонора? Цеци, кажи Цеци. А нещо направиха ли? Галя каза, че пита, ако може да я правят някой дом, старчески или какъв. Ами за сега той каза, сестрата ми каза, че трябва да отида да имат на конците на 21-ви сега, да имат на конците, за да се види и как се нещата, защото вчера лекар Иба, тя се беше разкъсала, махнала това отдолу. И тя не е адекватна нещо, не е да, на себе си. И така, вика, крещи и от време на време е съвсем спокойна. Така са нещата до сега. Еми, сега е време, Сашо, да се заеме с майка си и да не кръшка, защото това е работа на роднините. Каквото може църквата да помага, със средства, нали знаете, събрахме тук пари за операция, за консумативи, обаче това е негова работа, той е здрав, прав. Добре, ще се молим и за нея, се молим и за Красимира в Левски Г. И нейната съседка била на същото дередже и не разрешавала на лекарите да се докосват до нея. Вика, окаяно състояние. И лекарката дошла и каза, затвори вратата и какво да правя? Еми като умре ми се обади. И как може така да се говори? Еми какво да я правят? Сега това е работа на социалните грижи. Има самотни хора, самотници, общината има някои ги прибира, които са да преспиват нощно време и след това ги пуска. Ама има такива клошари, които па не искат да отидат там. Те искат там да си седат, като какъв беше Панчо, твой приятел там. Волк. Той го заведе в болница, бутонеца, станиха го. Не иска, иска да е на улицата човек. Клошар.
Ай с образование, чете книги, много книги чете, но клошар, иска такъв да бъде. Ами, трудна работа е, но ще се молим за Красимира и за нейната съседка да дойде на себе си. Емилия, тук ли е? Кво става с мъжа ти? Оперираха. В болницата ли? Да. Болницата още. А това... и двете операции ли са извършили само едната? Не знаеш. Херния, нали имаш херния? Не, херния за рак. И добре, се молим за него. Се молим, сестра Мария, за Зарко, за Радослав, за Емилия, за целия дом и род. Сега ние се молим, обаче, ако Радослав не иска да се откаже от алкохола, той си пие във водката и се крие там. Димитър казва, намирам шишета в камъните, в доварите. От кого се крие? Той не е дете. Черният му дроб е в състояние, може би, вече е започнала цироза и утре ще каже, защо Господ ме наказа с тая болест. Но ти сам си се наказваш. Не може. Сега има хора, които пият и може да живеят до 90 години и си пият водката и няма нищо. Но има хора с по-слаби бъбреци, по-слаби черни дробове или далаци, увреждат се, паща цироза и го отнасят. И защо Господ направим? И Господ не може да направи. Той ни е дал да пиеме вода, не да пиеме водки или да се напиваме с алкохоли. Но ние се молиме Господ да го свести, да го опомни. Да се молиме за Ценка, за Иванка, за Емил, мъжа й, за Ивайло, за Мартина, за Стефан. Сега, брат Антуанет беше казал, нали, на Норчето ли, на майка му ли беше казал, да не се занимаваме вече с него, но обаче сега казва, че па да се молиме отново, нали, да се молим. Ще се молиме пак, защото се чувства като омагьосът. Аз като се молих за него и на други се беше дало, като се молих за него в полна я вечер и видях две ръце така над главата, ама и така правото, бъдат нещо. Еми, чародействат нещо. Нещо чародейства. Господ да го опази. Ама и да му види, да види, че е чародействат. И да вземе тая, да я закълне там. И да кажа, питам те Божието име. Чародействаш ли нещо над мен? Ако излъжиш, ще умреш. И тя да си каже истината. А не да се разиграват, да го разиграват нещо. Чувство се върза. Ама малко да стане, кога ще порасне той? Кога ще порасне той? Бебе ли? Кой беше казал там? Брат Чиколи. Най-големият грах е неудобство. Еми неудобство да й каже. Той вижда, че тя го шантажира, вижда, че го манипулира и не може да й каже. Еби ти, кво ме манипулираш ме? Ама най-вече се бега с Карли, аз чух като се говори. Той говореше, караше и се на нея и каза повече не искам да имам нещо общо. Тя каза, аз не искам и на другия ден пак отново. А аз мога ли вместо него да ви кажа или няма право? Ма как нямаш право? Ще кажа, сега ми остави детето. Къде си тръгнала да чародействаш тук над сина ми? Защо да нямаш право? Кажи, пада. За него виждам един черен мъж с шапка, който размахва към шик. Еми ще има бой. Като не стоя. Колко откровения се дадат? Колко видения имаше? Сънища? Еми той... Ми да си ги напише там на една тетрадка и да си ги чете. И ние само се занимаваме с него. Той утре на другия ден пак. Еми какво да правя? Еми аз трябва да се оженя. Еми ожени се ми човек, ожени се. Ожени се, няма нищо против.
Ама питате, Бог отговаря и казва и не изпълняват. И това не е само за Антоне, това е за маса народ. Какво да направя Господ? И Господ ти казва, или му казва, той прави обратното. И после вика, оле, за какво стана с мене? И стана, защото мен ме питаше брат Димчо, има ли някой човек, на когото ти е дадено откровение и той да те е послушал? Има двама. Единият е Димчо. 81-а година виждаме едно момиче на Бачо Киров. Пратихме Норчето да я пита коя година си родена? 81-а. Викам тая. Доволен ли си? Да. Доволен. Втория беше, дойде при мене един младеж от Баптистката църква. Той сега е покойник. Брат Гошо. Абе, две момичета се въртат около мене, обаче не мога, вика, да определя, нали, към коя. Едната е по-красива, а другата е по-добра и по-кротка. Моли се, Господа ти открие. И аз се помолих за тия две момичета и за едната Господ ми каза, че е козле. Козле. Знаете какво прави козле? Хубаво, красиво играе, ама козите са от другата страна. А за другата сънувах сън, че я носят на една такава платформа. Няколко мъже носят платформата, тя е стъпила отгоре в една лилава ли такава, бледо лилава, нали, бяла рокля и бледо лилаво вуал. И чувам глас от небето. Тази жена спечели купата на добродетелите. И Гошо веднага се ожени за Литка. Веднага, като чу тая дума. Добродетелите. И им се родиха 9 деца. Ами пише некъде, че жените се изкупите греховете с раждане и отглеждане на деца. И това го има. Нали? Купата на добродетели. И понеже Димчо ме пита, аз му казвам, по-рано му казвам, само ти един. Ама сега се сетих момента, двама. Тия двамата са ме послушали. Другите постъпат обратно. На това, което се каже, те постъпат обратно. И после ме пита, ама защо така? Ми защото Бог ти казва, ама ти не слушаш. Бог ти казва, не търсиш жена добродетелна, описана е там в Библията, да я търсиш, търсиш да е красива, да е хитра, да е не знам каква, и после ти се качи на главата и оле, защо е така? Нали? Да е представителна, да е с образование. И после пищиш. Добре, да се молим за Адриан от Брюксел. Не знам, не са се обаждали скоро. Ту е добре, ту не е добре, ту е добре, ту не е добре. Не знам какво става с това момче. Брат Петър, обадиха се, значи той е списан от болница, обаче в последните няколко дни просто да се молим Бог да не приведе вяра, защото той казва, защо така Бог не остави? Бог не остави непрекъснато. Просто няма вяра в момента, много страдания. Разклатена им е вярата. Да, и на майката, и на бабата, не само на мен. Верно е, че Илия Боле беше вече на възраст човек, ема не, и той беше ергенин, но плезна в Александър Невски, помоли се и Бог го изцели от същата болест. Една молитва, нали ние миналия път говорихме, Панталей ми разказва Николай и той, Илия ми казва, лекарите питали ми, какво правиш, вика бе, отлични са изследванията, ми моля се на Бога ви. Ми и ние да се молим тогава. И молете се. Молете се и вие.
Това е Бога, на Бога се молете. Може ли Бог да изцери кръвта на някой човек, нали? Той е сътворил кръвта. Но той ако не може да изцери кръвта, кой ще изцери? Той е сътворил кръвта. Може ли да изцери нервите, кръвоносните, съдове, нервите, окончани ми? Може, нали той ги е сътворил? Нали той ги е създал? Може. Да се молим и за един Христос се молихме, беше в тежко състояние, бъбреците и сърцето. Изписали са го от болницата. Няма проблеми вече за сърцето, няма проблеми с бъбреците, но сега има някакви проблеми, нещо го тормози, някакъв дух явно. Става, иска да ходи през нощта, не може, съпругата му не може да се справи с него. Явно тук има нещо натоварване и ние трябва да го посетим, този човек да поговорим, да видим, да огледаме и къщата, какво има там, има ли партиен билет или нещо друго, което да го тормози, а и самия той да си изповяда точно какво го мъчи и какво го тормози. Сега тук има и други бележки. Да се помолиме за малкия ми син, за изцерение от постоянно главоболие, за проблемите му в работата, свързани с зависи от хвърляне. Бог да го освободи от тютюнопушенето, защото той сам не може да го укрепи във вярата. Ваша сестра в Господа, амин. Ще се молиме за сина ви, сестро, но и той трябва да иска да се моли, защото ако не иска, няма да стане. Бог е дал свободна воля на човеците и когато ние искаме Бог да го освободи от цигарите, той не иска, няма да стане, а ние като се молиме, чародействаме се. Тук дойде едно много хубаво младо момиче, седна тук на този ред, да се молиме за изцерението й. Обаче аз усетах, че дойде към мене миризма на тютюн. И викам, момиченце, искаш ли да се молим Бог да те освободи от цигари? О, не, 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 брат Петър, моля ви се ли се моля? Това ми е единственото удоволствие. Сутрин кафенцето и цигарката, да си изпуша цигарката с кафенцето, това ми е единствено. Е, нема да стане. И майка ѝ казва, нека се молим за дъщеря. Е, нема да стане. Тя не иска да бъде освободена. Ще дойде време, когато ще поиска, защото ще се разболее, лекарят ще й каже, ако пуши, ще умреш, и тя ще дойде и ще каже, молете се. Ма защо се стига до там? Брате и сестри, да се помолим за сестра Теодора и брат Павел. Бог да промисли за неотложните им нужди и за здравето им. Слава на Бога, сестра в Господа. Искаме Теодора да я видиме тук. Защо не идва? Къде е Теодора? Емилия, ти ли даде там? Аз съм. А? Ти? Ама видя ли я? Аз си я викам, ама тя казва, ти не мога на сила да ме кажеш, ти е да ходя. Ама тя е права. Ти не можеш да я накараш, но кажи и, че брат Димчо иска да я види брат Петър, където се познаваме от много отдавна. Тя идваше на нашите събрания, Бог ѝ даваше видение. Нека дойде, нека да се върне, нема да ѝ се сърдиме, че не е идвала 20 години. Нека пак да мине. Сигурно толкова, 20 години не е идвала. И тогава ще се молим и ще има резултат. Ти не може да ми заповядаш, че ти не ѝ заповядаш. Ти я каниш, нали? Брате и сестри, да се молиме за Георги. Жена му е забегнала с друг мъж. Господи, говори му на сън да отиде в Германия. Дали да ходи или да не ходи. Да бъде Божията воля. И да не гони, да не ме гони ли?
Да не ме гони от жилището. Не можем е също да се мешаме. Жена му избегала с друг мъж. И ние се занимаваме с работи, дето не ни е работа. Вярва ли тая жена? Не вярва. Що ме избегала с друг мъж, явно не вярва. Не може да се бъркаме там. Господи Исусе Христе, благодаря Ти от все сърце за това, че даваш мъдрост и разум на внуците ми. Любомир, Камелия, Виктор, за успех в работата на работното им място. Изпуснах в училище. И успех в училище и в института. Амин. Ваша сестра в Господа. Господ да благослови тия нужди. Благодаря на Бога за съпруга ми, съпругата ми, която ми подари. Е, един мъж да се хвали от жената. И благодари на Бога. За покаяние на Николай и Емил Роси. За дете на Мария. За покаяние на моята свекърва, майка и дом, Анна. За покаянието на моя дом и род, Станислав. Амин. Господ да се смири на целия твоя дом и род. Сега искам тук, понеже оня път допуснахме сестра Розалия, той Ники на мене ми се обажда и ние обвиняваме тук брат Томи. Те си играят на някакви игри, все едно лотарийни игри там сега. И сега църквата да се занимаваме с тези игри, че не са спечелили. Е, че им вземали парите. Е, какво да правим ли си? Какво да правим? Ние с Панчо познаваме един наш приятел, много добър човек, добър, обаче беше заразен от тотото, големи игри, игра, баща му беше банков чиновник и си е взимал такива юбилейни левове, нали, юбилейни. 20 години свобода, 30 години свобода, сребърни, златни, той ги залага, продава ги и пише, пишове дано да спечели милиона. И нищо, и всичко отива на вятър. И баща му като ги потърсил и видял, че ги няма, получи инсулт и беше инфаркт. Ходихме да се молим. И какво сега църквата да се молиме? За този човек Бог да го благослови, да му върне парите. И как ще ги върнем? Как да ги върнем? Няма да стане. Играйте на игри такива разни и тая игра е такава. Ще спечелиш. Ти завербуваш 10 души и ще спечелиш. Нали, какво ще спечелиш? Парите, дето ще ги вземеш на тия хора. Това си е жива кражба. Печели само първия, другите 9 губят. Това е положение. Ама ти ще агитираш още 9. Ти ще агитираш още 10. Е, агитираш ако може, ако не можеш, губиш. Не може. Това е игра. А тия игри са такова вид чернотото, което е забранено от държавата. Защо го играят? И сега ние да се молим да им се върнат парите. И как да им се върнат? Изгорели са. Изгорели се, съжалявам. Нема да се молим и нема да се разправям с тия работа. Добре, има ли някой, който да прослави Бога, брат Панчо? Али ти нужда? Да, нужда. Да се вземаме полите и детенчето ни с висока температура. Температура? С висока температура. Добре, да се молим за Ичко да... И Бог да наде дух на мир и съгласие в дома ни, понеже жена ми се беше против това да оповеща, да предложа тази нужда.
пред събранието. Е, защо? И тръгнах противно на нейната воля. Я предлагам. Да. Друго, което също пък аз имам нужда, да се същевременно ще се накратко ще се изповядам, че нуждата е Бог да да отсече всякакво сатанинско влияние върху живота и тялото ми, след като преди няколко дни попаднах на услугите на един лечител, който се рекламираше услугите да. Си в вестника за дискови хернии. Понеже след операцията все още имам болки и куцам. И отначало, отивайки при него, не знаех при какъв човек отивам, се помолих на Бога, ако има нещо нечисто, че не приемам нищо от врага на, душата си. Началото му не е написано, като отивам. Да, да разбереш. Нито пък ми беше удобно да го попитам какъв е и, нали, и на кого служи. И молбата ми беше към Бога все пак да направи така, че той да се разкрие. И на първия, не на първия сеанс, нали, как да го наречем, или при което да, първа... беше нещо подобно на точкови масажи с много впечатляващи такива електрически удари по разни места на тялото. Но на втория път, след като отидох и вече имах нямаше след като прецених, че няма особена полза, той, за да ме впечатли, ми даде визитката си, на която пишеше академик по езотерика. Езотерика и хипнотична, с хипнотична диагностика. Стана ми ясно и отивайки си, скъсах визитката му и повече не съм имал контакт с него, но ако с нещо съм се... Се е натоварил. Да, ако с нещо ме е натоварил, аз предварително се помолих на Бога да отстрани всякакво влияние от нечисти... Еми Господ ти е показал. От нечисти източни. Господ ти е показал, не бой се, не бой се. То мотива с такива... Ви сега, нали, аз съм ви разказвал за нашата една сестра. 30 души, 30 души от Българския университет Свети Климент Охридски, доценти и професори, отиват да се лекуват при Пенка Михайлова. Професори и доценти! Чувате ли какви хора отиват да се лекуват? И когато се наредихме, вика на опашка, влезнахме при нея, тя каза, всички да се съвлечат голи до кръста. И ние дамите, вика, се притеснихме, но щом заповяда, съвлекохме. С тая заповед, всички да се съвлечат голи до кръста, тя взима власт над волята ви. Тя ви покорява вече. Или това да направите, или онова да направите. Поканиха ме да се молим за една много известен екстрасенс, Ана Змейкова се казваше. И когато отидах при нея, аз седнах така срещу нея и си хванах ръцетите. Няма да си държиш така ръцете. А как да ги държа? Е така ще ги сложиш. Няма да стане, викам. Е така ще ги държа. Ма ти не ме слушаш? Еми няма да те слушам. Откъде да се, къде съм должен па да те слушам? Кажи какъв ти е проблема, Ана. Аз съм болна, мъжа ми е болен, зек ми е болен, дъщеря ми катастрофира, внука ми е болен. Какво да правя? Откажи се от тая дейност. Ти какво си въобразяваш, че като четеш Библията и всичко знаеш? Ти вика, знаеш само от едната Корана, Библията, Корана, Библията до другата. Друго нищо не знаеш. Но ти знаеш и какви сили има. Знам, че има сили, всеки сили има.
но това, което ти правиш е от дявола. Добре, моли се на Бога, Бог да ти открие да разбереш, че това, което аз правя е от Бога. Повестниците я пишат, ала змейка. И аз се моля. И пак сънувам сън, че отивам от тях и гледам през прозореца и вътре къщата е така. Некакъв обръща на горска ръката, столове, маси и аз от прозореца му викам: в името на Исус ти заповядам, кой си ти? И той се скри там в един ъгъл, клекна и казва: аз съм Сатана. Моли се на Бога, внимавайте, колко пъти ми предупреждава. И аз отивам у нея и казвам и разказвам, а дадох и един нов завет. Викам, починат се те, що е нов завет, като дойда след един месец, ще си поговорим нещо върху новия завет. Викам, чете ли новия завет? Чето го, дай го. А той беше увит в целофан. Тия от ГДОН и ги раздаваха в целофан. И как съм го чела като увит, викам, е запечатан в целофан. Еми няма време. Нямаш време, а всички сте болни, катастрофирате, къде отивате? И аз си разказвам съня, викам, ти пожела, аз се молих и това ми се даде. Сатана е в дома ти, спри! Ама сигурно, нали, за пари го прави. И тя отговори: тоя сън не е от Бога. И взимам един вестник, некой ми даде и чета. Внезапно големия екстрасенс Ана Змейкова почина. Вие разбирате ли, като искате да се молиме на Бога и Бог да каже, и после да каже това не е от Бога, какво значи? Шамар. Това значи, това не е от Бога. Но по принцип, Панчо, спри да се занимаваш с такива лечители. Добре си идвай тука, да се молиме, Господ ще те разбере, ще те освободи и това е положение. Аз те разбирам, болите нещо, но ти си на изпит. Дали ще потърсиш Бога или ще потърсиш екстрасенс. Ма ти не ги знаеш, те вече не са екстрасенс. Отидахме с Димчо, къде беше? В Сопот ли? Къде ходихме там? Сопот ли беше? Сопот, едно момче е болно и го лекуват разни народни лечители. Една такава книга, дай книгата ви. И като почнахме вътре, народните лечители, всички до един са екстрасенси. Но те не се пишат екстра, те вече са народни лечители. Пенка Михайлова, народен лечител. Тая, каква беше другата рускинята? Народен лечител. Викам, какви народни лечители? Тие са екстрасенси. Какво се занимава? Момчето почина. Нема да стане така, разберете го. Бягайте! Ако Господ е Бог, служете Нему. Ако не е, вижте кому ще служите. Но ние, аз и моя дом ще служим на Господа. И това, е, това го правят християните. Ами да опитаме и там. Нали? Да опитаме. И какво ще опитате? Какво ще опитате? Се натоварите. Сега аз забравих да ги кажа на дъщерята и на тебе ти го казвам. В Конгресанската църква имаше, може би, да не кажа голема дума, 200-300 книги на Розенкройцерите. Всичките ги изгориха. 90% от Розенкройцерите завършват живота си със самоубийство. И си обясняват защо. Защото се занимават с окултизъм и навлизат много надълбоко във връзките си с бесовете. Бесовете ги обладават и те решават, че проблема е това, самоубийство. И сега дъщеря ти казва, еми Розенкройцери, те са мошеници. Нема мошеници, не може да ви седи в къщата книга за Розенкройцери. Разберете го. 90% се самоубиват от Розенкройцери и вие ги разнасяте по някакъв начин. Също и тия писатели и поети, изхвърлете ги, Хемингуей, Шолоков, те се самоубили. Какво ще ми научат едни самоубийци? Какво ще ми научат тия самоубийци? Какво ще ми научат? Ще ви натоварат, защото същите бесове, които те са ги тормозили, ще дойдат и върху вас. И въобще не трябва да се занимаваме и да ги споменаваме.
да им споменаваме имената. Ама те се учат в училище. Учат се в училище, казваш това е казал Шолоков или Ени и се е самоубил. И е самоубиец и толкова. Като те питат, кажи. Николай го оперираха. Да. Изписаха го. И е добре. И сега е в болнични един месец. Един месец болнични. Искам Бог да го върне, да му подари покаяние. Добре. Добре, искам и друго да ви кажа. Стайко, тук ли е? Стайко. Немам. А онзи ден Стайко ни заведе при един човек, който били са... срещнали се там в кафенето. И са се заговорили. Стайко е пил чай, он е човек кафе, нещо са заговорили. Нали, той нещо изведнъж почва да се срива от кръста надолу, краката му не може да ходи. И той му казал, искаш ти да ти дам едно евангелие и да дойдат едни братя тук да се помолят за тебе. Разбира се, искам. И ние отидахме. Човекът е без никакви претенции, но е инженер. Работил е в Либия. В Либия. В Коцемето ли е бил там някакъв главен инженер, какъв е бил, не знам. Без някакви претенции, що за вярат. Обаче каквото му говорим и викат, добре, вярвам го, вярвам, ще стане. И като почнахме да се молим за този човек, и тримата викаме, ама такава сила, такова помазание изпълни цялата стая. И аз вярвам, че Господ ще и цари този човек. Защо? Защото вярва, не философства. Отивам в домове на християни, бах, от вас, никакво помазание. Никак. Защо? Защото почва да е да философства. Ама чакай ли? Защо така? Защото си грешна, защото си грешен. Затова. Може да знаеш, може да можеш. Никакво помазание. Той човек не вярва. Сега е повярвал. Помазание Господ го обича и излива силата си върху. Защо? Защото слуша. Защото слуша. Като му кажем и това, той го прави. Ако имаш така грешиство, веднага. Веднага. А тия наши хора, такива гнусни неща, намерихме на християни в Кюстендил, от 30 години са по църквите. Кръстени, новородени, кръстени с претенции. И вътре гнусни твърдения по адрес на майката на Исус и по адрес на Исус. И това седи в библиотеката. Ама вика, аз оде да го знам. Е, защо го купи? Защо го държиш там? Защо го държиш там? И няма изцерение. И мъжа и се парализира. И дъщеря и се парализира. Не може, Бог поругаем не бива. Панчо, сестра ми ти е подарила една на Христо някаква книжка, Хитър Петър. Да, тя ми казва. Каза ли? Да, ще трябва да потърсим, защото всичко е разробено. Ама изсвърли я, защото ти носи проклятие. Да. В тази книга пише гносоти по адрес на Дева Мария или Исус Христос. И тия, вижте как се промъкват. Народното творчество, в Хитър Петър, народни пословици и вътре гносоти по адрес на Бога. Има и други, ето питам се, например, докато бях във Франция, се абонирах и получавах томове от вид като енциклопедия, обаче много томове, някъде над 10 тома, история на Франция, да. Обаче от, оказва се, че е преработена тази история. Не, че от комунистическата партия. Да. Тя ги издава. От авторите са от френски комунисти. Говорят, нали, говорят за при колко милиона години започнал човека от маймуната и така нататък. Е, това също е... Ми лъжае, преди милиони. Те там ли беха преди милиони години, кое е станало? Освен това, като чета за Жана Дарк, светица, нали,
общо призната е от църквата. Ами тя е канонизирана. Не, казват, че била обикновена селска девойка, така, и че историческите условия, видите, нали. Това, което знаем, си спомняме, как ни учиха в комунистическо време. Да, и тя се е родила като герой на своето време и така. Да, да. Е, ами какво да правим и с такива книги? Вънка на Буклука. Тълкуват историята по този начин. Ами и нашата история е фалшифицирана. Съответно истината. Сега има нека спор за нека министъра на просветата казал, че Асен Златаров не бил никакъв учен и никакъв професор. Еми Асен Златаров си е масон, те си знаят. И други такива учени, които се издигат до облаците и какво са открили, и какво са направили за България, тия учени. Ами изхвърляш го. Сега дал си много пари, верно, ама една книга на Петромир го държеше вързан. Една книга, доктор Фауст. Но тя се учи, аз съм я учил в училище. И като отворих книгата, гнусни хули против Исус в тая книга. И това се разнася по гимназиите и децата го учат. И това като ти седи, това ви го казвам, защото на мене ми се каза. Аз виждам Петромир върви след него една сянка и чувам глас. Докато ни свърли тая книга от дома си, няма да бъде освободен. Нямам такава книга, бе! Имаш! Имаш! Изпрати ми я в колет, накъсахме я, пърлихме я в ковата за Буклук и той се обажда. Освободен се. Разберете го това. Ама ще стане като ние, нали, фашистите на времето, горели книги. Ами горат. Знаете ли що са горели книгите? Защото в тия книги, дето са ги горели фашистите, е писало против Исус. Хули против Исус, хули против Дева Мария, хули против апостоли на еврейски мъдреци. И са ги натрупали на куп и са ги изгорили. И покрай тия книги почват да горат и всичко, което е еврейско. И тогава па нови мъдреци се явяват, нали, техни германски, че има разни раси. Една такава раса, която е, нали, по-важна, па друго по-мало важна. И най-важната е арийската, германската, а най-ниша раса са евреите. И давай сега да ги трепем. И едното е за горене и другото е за горене. И ако имате фашистски книги такива и там пише, че евреите са ниша раса, печката, гори го това. То ти носи проклятие, както е Божий народ, ще бъде ниша раса. Ниша раса. И то до там се стига. И като почнеш да четеш и такива разни книги за историята, те гледат да угодат на партията, не пишат истинската история. Да, зависи. И сега он ден ги пишат. Има ли нещо православната църква, която да е сгрешила нещо срещу християнството? Еми да, има, вика там някакъв професор. В деня на православието се чете кондакли, какво се казва там за кой беше този цар Борил. Миния български цар Борил избил 350 000 българи и православната църква, Бог да го благослови. Как ще го благослови този убиец? Как ще го благослови? Убиец. Чували сте за цар Борил? Народа го е забравил, не знаят. Ама и това е историята. А църквата православната, на неделя на православие има специални молитви за този цар Борил. Цар Борил е избил 350 000, малко преди да падне. А освен това е убил войчо си. Калоян, цар Калоян му е войчо. И понеже гърците с византийците са скълъпили тая работа, него го канонизират за светец. Къв светец е това убиец? Борил. Българин е, верно. Ама е убиец. Българин убиец. И сега православната църква, еми такива са каноните. Еми какви канони? Каноните ще кажете на народа. Той преди България да падне под турско робство,
е обезкървил България. Обезкървил е България. И когато византийски император праща едно писмо, едни делегати да се обединят срещу идващата заплаха от Мала Азия, те му пишат едно писмо и го псуват на майка. И резултата го виждаме къп. И това е историята. Но що не я казват? Що не я пишат на децата в училищата? Защо не я пишат? Добре, ще се молим за тия нужди. Ако има други нужди, казвайте. Кажи, Руса. И да предложа една нужда на Алието от Америка. Тя има проблеми с очите, глаукома и там нещо, не знам друго какво изброяваше да. Медицински термини. Тя отдавна се искаше да свържа с тебе, но не е могла. А и друго искам да кажа във връзка с какъв трик дявола може да улови някой християнин. Сега наскоро отидех в Токуда, нали прословутата болница Токуда. Да. Отивам аз там и за ортопед. Обаче исках от него да ми даде за невролог, защото ми се замаяваше главата. И като лягах, че едно ми потъва главата в това, на към земята. Обаче после разбрах, че искам между другото да ви кажа, когато си правите чайове, по-добре не ги комбинирайте. От един чай днес е така. Аз съм изглежда съм ги комбинирала, не съвпадат и по-силни, и от това започнал да ми се върти главата. И когато, нали това между другото, а когато ходих на ортопеди, той ми даде за невролог и аз реших, викам, а пък така, иначе съм тук, дай да използвам токудата, че имат по-хубави апарати, нали това, това. Чаках и влязах. Влязах там, жената добре ме прегледа всичко, нали, доволно. Обаче, се обръща към мен и вика, ами защо да не те искаш ли вика да те оставя за 3 дни на болницата? Ми викам, и аз как се поблазних, защото хубава болницата, всичко хубаво там. За 3 дни да вика, ще направим най-различни изследвания и даже вика скенер. Па моята лична лекарка ми не спомена за другото скенер и как дявол много хитро ми улови. И викам, да, ще мина и за скенер. Обаче изведнъж Святия Дух явно ме подсети. И хубаво да се вслушваме хубаво. И аз попитах, викам, колко пари ще ми струва този скенер тук всичко това за 3 дена. Ами горе-долу вика скенера 160, спането, дърво, 180, някакви значи 200 лева. Ами ай не вика сега да оставим. И аз викам, ако ще ме оставите, аз нямам нищо, няма дошла съм за това, как така ще ме оставите. Ами нищо, тук има всичко, си купиш. Реко да си купим, а да я имам пари. Аз веднага почнах, не си мълча. И както вика, не, утре ще дойде, утре ще дойде и тя почва да пише там такъв лист, за, как да кажа, амбулаторен лист. И аз си стоя, нали, стоя си и тя почва. И за едно време тя като пише аз за нея, обръща се към мен и казва, ама после вика да не се очудиш какво сме ти писали тук. Ще ти пишем, вика, да като прочетеш, че имаш, какво му рече, там на главата, какво се... Инсулт, не. И такъв масивен инфаркт и нещото. Не, на главата, какво беше това? Инсулт е на главата, ама може да е нещо друго. Да, и вика, и аз се свършвам към чатна. Нищо, за пръв път да се замълча. Знаете, че аз не мисля да мълча. Замълчах си и си рекла по-хъл. Ти ще ме видиш другия път, да не му трех други. Я да ме нищо ни казах. Нека си пише. Тя си пише, всичко пише, даде там вълка и казва. Ама ти разписа ли се отдолу? Нищо, на това ли си? На листа. Ами не знам да се разписа. Не знаеш. Не, май не се разписа. Не се разписа. Не, за приемането. А не се разписа. Не се разписа, защото тя го даде там. И не знам да съм се разписал, не знам да съм. Али Бога, сега ще се седиш. Обаче, и аз си казах, веднага почва да ми работи. Ако аз се подпиша на този лист, аз приемам тази диагноза. Да. Моментално приемам диагнозата. И приемаш. И лепни всичко това. И си излязах после и на другия ден даже не се обадих. Обаче в едно време те се ме търсили и аз се обадих към така и така не мога да дойда. Не мога ли към да дойда, ама значи няма да дойдеш изобщо. Сигурно нямат клиенти там и да. Канат на пълна болест. Много фин трик дявола може да ви улови като нещо, да заболи това, ама и после пишат, какво се искат тия листове и репват някакви диагнози и нито са записали, сме ги приемали. Така, добре. Пирай, чакай малко.
Въпросът, който сестра Руса поставя, е много важен. Аз искам да ви припомня нещо. Много хора тук от нас познават брат Цецо, Цветко Траянов. Идваше на нашите събрания и се молеше на Бачо Киро, ходеше редовно на молитвените събрания и когато се моли, църквата се запалва. Алилуя! И брат Цецо отива в Пирогов за някакъв преглед. И те му пишат, и този там лекар му казва, ще ти напишем тук 10 диагнози, за да може да ти направим едно основно изследване. И той им вика, добре, и му писали, това, не знам кой един куп диагнози, и завъртел листа и му казал, разпиши си, и той се разписал. И той ми го казва. И като се разписах, всичките тия болести, дето беше ги писал доктора, додеха върху мене ми. И брат, ето си замина. Много е важно това. Съгласяваш се с една лъжа. Една моя съседка, Бог е изцелил от рак. Тя умираше, сина идва и казва, тотка, Чичо Пешо, какво да правим, бе? Отиваме в Пирогов връзка. Къде си я покара, бе? Тя умира, бе. Закарахме я в Исол. Ма къде я караш, бе? Не ви, че умира, бе. Закараха враковата вън, бе, връщай се. И какво да правя? Докарал съм я дома, какво да правя? И купих вика една такава, какво беше, система нещо. Обаче никой не иска вика да я сложи. Ни имахме две медицински сестри в нашия вход и те викаме, не смея да изложа системата. Представи си, че тая нощ умре и утре е сина и ще кажа ми, тя умори майка ми. Не смея. В този момент влиза Теменушка и Панчо на вратата, звънат и те, той излиза от нас и те идват. Какво става? Ами никой не иска да сложи системата на тотка. И Теменушка века, дай аз ще изложа, нали, тя е медицинската. Отиде сложи системата, та дойде малко на себе си. Тотке, дай сега да направим едно отричане сега. Повтарай след мен. Приемам Господ Исус Христос за мой Господ, Спасител и така нататък. Помолихме се и тотка оздравя. Оздравя! Отиде си на село, копа ниви, царавици, картофи, произвежда. И един ден ме идва тука, нали? Възстанови се, беше кожи и кости. Не знам, Панчо, помниш ли? Помниш го, нали? Кожи и кости беше. Заяк на стана си нормален човек и един ден ми вика, може и да ме закараш, вика, до онкологичния тук някакъв диспансер или какво е. А той е там на 200 метра от нас. И аз се чудя, защо те карам? Нали? Его е там, оди си пеша, къде ще те карам? Не, не, искам да ме закараш. Закарваме, спираме, да чакай тук пред вратата. Отиде за малко вътре, влезна и излиза след 10 минути. И ядоса на нещо. Абе, чакаха, вика на опашка, тук аз ги преварих, какво ни прави? Абе, за малко, бе, за 10 минути. Не, сега излизам. И изведнъж тотка се разболея. И се стопи за един месец и почина. И какво става, бе? И казала на сестра ми, отишла при лекаря и му казала, ей ти 500 лева, да ми напише диагноза, че съм болна от рак, за да си изкарам пенсия. Чувате ли какво? Няма да стане тия номера, ама въобще няма да станат пред Бога. Ама няма да станат и си отиде. Дай ми, докторе, напиши ми, че сина ми е психично болен, да не ходи войник. Оне му напиши и сина му сега е психично болен. И какво да правим с тия синове? А, извинявай. А ти каза за Николай. Да кажа и още нещо. Във военна болница го извикаха в канцеларията, мене ме извикаха. Да. И ми казаха да взема направление от личния лекар за Николай, да го водя на психиатър или невролог, защото от миналата година нямало никаква разлика при него. Много бил притеснителен, не говори с хората. И аз тогава им казах, че аз съм уста, аз съм крака. Той е такъв. И сега не съм съгласна какво. И какво ще му направят невролозите в военна болница? Ще го натъпчат с наркотици. Това,
Е, това се направи. Такова мнение имат за него. Е, ма какво се направят? Те изцериха ли някой психично болен? Питай го доктора, вие изцерихте ли някой психично болен? Е, не съм ходила, не съм тя. Е, не, ама не е удобно. Не е удобно. Това дали не е дух? Ами дух е. Дух е. Значи, има доста хора и при нас идват хора, които са натоварени. Ние ги виждаме. И когато редовно идват, те се почват да се възстановяват и се по-добре, и по-добре, и по-добре. Тие, които не идват, се влушават. Чакай сега, кажи сестри, извинявам, че те държат толкова. Искам да представя една мужа за моят леден Игдегов, който е на 10 години и тази седмица 2-3 дни в изпражненията имаше кръв. Заведохме го в дохода. Пригледаха го, изписаха му едни свещички и казаха, че около една седмица пак има кръв. Вероятно се касае за полипи на дебелото черво. Аз повтарям тази диагноза, тази диагноза. Колит ли какво? Исус Христос и се моля... Как се казваш това? Дейвид. Дейвид на брат ми и момчето. Дейвид. Ти се моля за него вкъщи. Как беше тя? Дейвид. Как? Дейвид. Вели. Дейвид. Като Давид. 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 Дейвид. Дейви. Дейви. Деви или Дейви? Дейви. А, Дейви. Деви. Нека се молим за това дете, Господ да го помилва и да го благослови. Може да има нещо колит, гастрит, всичко може да има. Господ да се смили. Много е малък, 10 годишен. Да, тя ми казва, докторката ми казва, че много често на тази възраст децата имат полипи на дебелото черво. Много често било това. Добре, Дейвид. Абе, аз помня, че беше нещо специално име, ама съм го забравил. Дейвид. А, кажи. Искам да благодаря на Бога за сина и на несъдмалата за... Си намери подходяща работа. Да нормализира. Той работеше всяка нощ, 5 нощи, нощ на смена по 12 часа. И молихме за нормално работно време. И Бог помисли, сега са ги направили нощните смени, са ги направили 2 нощи работа, 2 почива, а дневните смени на 8 часа. За което благодаря на Бога. Да се помолим за Йонка за наистина нормално работно време, защото и тя е на 12 часа. Благодаря на Бога. Така. Йонка, добре ли? Тя първоначално беше на 7 часа на единия магазин. Обаче поради липса на персонал я преместиха да замества на другия магазин и тя сега е 2 на 2. 12 часа на ден. 2 работи, 2. Но сега добре на това. За да я върнат на старото място на 7 часа, да се помолим. Thank you.
Симеонка. Искам първо да благодаря на Бога, че Бог изцели майка и дъщеря. Какво? Искам да благодаря първо на Бога, че Бог изцели майка и дъщеря. Обади се, кажи. Обаче сега на мен не ми е добре. Свят ми се вие, ми се гади. А за какво да благодариш? Да благодаря, където Бог изцели майка и дъщеря. Нали бяха болни, аз ги гледах и някакъв. Добре, аз ще го кажа. Обаче сега ви са... Ще се молим за тебе. Да, виждате, Симеонка. Да. Сестра Розалия иска да каже нещо. Симеонка. Кажи. Една момиче Полина, менингит. Как? Менингит е болна. А как се казва? Полина. Болина. Полина. Те са четири момиченца на вярващи хора, деца, за пълно изцеление и да няма последствия от заболяването. Менингит. За дете, така. Покрадене на целия род. Добре, има ли други нужди? Брат Христо. Искам да благодаря на Бога, че преди повече от 5 години имам голямо желание да снимам първата Библия, преведена на български език, 1871 година. И чак сега това ми се даде възможност и мога започнах да снимам някои неща от нея, от една от библиотеки. Малко е просто дистанцията на стройни над 140 години и трябва като се отварям трябва да внимавам, да не се скъса да мога да снимам. Тя не е толкова само за справки, но все пак и това е да се знае оригинала на тази библия, която е дела книжината всъщност на... Нищо, тя е за справка, сега е 1871 година. Има и цялата книгова сбегана, от време от църквите на доктор. Ей, бъдаме, аз искам да имам. Благодаря на Бог. Иначе за нуждите, Господ ги знае, имаме някакъв по-спи се вече нужда след събранието, ако тук имаш време да се помолим. Да изповявам нещо, защото да не знаем цялото събрание, че е доста дълго. Хайде ще ви опишеме и ще се молим и за всеки нещо. Това, което спомена за доктор Фаус, ние и сега май, не знам дали се изучава книгата Фаус в училищата. Ние изучавах, обаче сега я гледам с друг поглед. Тя се направи окултизъм в нея. Фаус вика духове. И при викането на тия духово се дава дяволство. Ами тя се изучава от къде си клас, кой ми съм не дадал от нас. Ами аз съм на вселеното образование, че съм не... Не искам да кажа, че не е махи. И не има спорта и не се занимава. Плюс това, Гьоте е велик техен германец за те. И това съм го запомнил, че той има и други произведения, това се научи и го учиме. Има една книга Страдания на младия Вертер. Не съм я чел, само я споменавам. Като са чели тогава германците на него време, много са се самоубили. Какво означава това? Че той е автор на книги, които правят хората да се самоубиват. Може да е велик, е като чу, обаче за мен той е окултист. Да, аз се отричам на всички тези негови учения. Ма как може, брат Христо, ти Гьоте да не признаваш? Брат Петър, аз съм го признавал, даже съм се увличал от него, имат някои неща. Примерно той е казал така, биография. Живот и свобода, това, което не съм вярвал в Бога. Живот и свобода заслужава само този, който ежедневно ги завоюва с борба. Това е много хубаво. Обаче той не казва каква борба, с кой.
Ако сина ви освободи, ще бъдете наистина свободни. Каква борба бе? Ако сина ви освободи, това е. Кажи се. Вървеш, който периодично се явява от много години. И сега последния път бях в болница, във военна болница, на системни пелени и ударно лечение по предписание на лекар. Обаче започвам да ме боли черния дроб, защото и вече почваше да ми се повдига и аз усещам, че пренасищане от лекарствата. И казах, Господи, изцели ме ти, защото лекарите не могат, оставям лекарствата и така или иначе се завикам, не мога да ставам, не мога да бъда. И оставих лекарствата и благодаря на Бога, че наистина престана светът. Престана. Слава на Бога. Еми, една сестра ми се оплаква, че пие някакви лекарства и по тялото се появиха разни бучки. Отидах ми към при един стар лекар. Тия лекарства майки са за кървото беха и той се усмихна. Ми даде едно лекарство, вика, което е стотинки струва. Вика, другите ги хвърли. Пърли ги, вика, почнах от това лекарство да пия и бучките изчезнаха. Има лекарство за кръвно, което е стотинки. Обаче, нали, има такива дистрибутори, или как се казват, тичат при лекарите, а и лекарите сигурно получават по нещичко, да изписват от тия лекарства. А тия лекарства са вредни. Ами четете какво пишат, те са задължени да пишат всичко вътре какво пишат. И казах ми една сестра, това има опасност да вреди, онова има опасност да вреди. И тя вика ми топа, поне да са писали, че има опасност да умра от него, да си знам. Това има опасност, онова има опасност. Но това е... Значи... По телевизията рекламират аспирин и казват, за по-голяма защита пийте по две. Аз съм пил по два аспирина и веднага ми потича кръв от носа. Е, какво е това? Това го рекламират по телевизията. Един мой братовчет. Мой братовчет. Помолете се на Бога. Вика, Байер, пия аспирин, Байер. Но първо вярата в Бога. Е, един аспирин няма страшно, но два са много. Сега, като ви изпише доктора два, вие пийте по един, ако ви изпише един, пийте половин. И няма да имате проблем. За Кирил. Кирил, мина ли изпита по математика? Да, но още резултата го няма. Какво? Казвам, резултат още не е. А, не е излезло и не знаят. А той не знае ли горе-долу как се е представил? Той толкова го е страх от този предмет. Той само остана накрая от всичките, защото нищо не казва. Еми, вися, имам един братовчет, който много го беше страх от математиката, а баща му инженер, професор по физика и химия. И иска да го направи инженер. Другия му брат, по-голям, наистина стана инженер, завърши МЕИ с пълно отличие, всичко шест. Той не става, двойки по математика, не може. И дойде при мене на работа, там работи малко в електрокарния завод и вика, ооо, тук е мъка, бе, това е робски труд тук. И викам така, ако не искаш да учиш, ще уча, вика, ще следвам математика, не мога. И си запиша. Писа и завърши литература и стана учител по литература. Ами не може всеко дете да учи математика. И тая Кирил да стане един някакъв физик или тая, като не върви тая математика, да не се мъчи толкова, ама да изкара там една тройка. За това се моли. Буквално той се моли за тройка. Добре, кажи. Тихо! Не чувам, тихо! Искам да благодаря на моя Бог Исуса Христа, който проляка в вас и заради нас грешниците и слабите и недостойните. Благодаря му, защото когато
отидох на лекар с моята дъщеря, тя е на 18 години. Да. Тя ти беше изгледна една буца. И лекарката ми казва: о, тя има, вика, тумор. Трябва да отидеш, вика, на хирург. Като не, като искаш, вика, изчакай, вика, и да видиш дали ще се премахне. Само. Но аз знам, че имам мой Господ Исуса Христа. И казах на моята дъщеря: я е намагам с мен и да пазим двете на колене. Защото ако не си кара Вячеслава да пазите колене пред Бога, нищо не може да направим. Освен само да молим Бога за покаяние. И казах на моята дъщеря да пазим заедно. И тя вика: мамо, аз не знам как да изискам. И Святия Господ казва: кажи, защото само да изкаже тази молитва, Отче наш, и в тази молитва има всичко вътре, защото тя е главна молитва. И аз благодаря на моя Бог, че тя изказа тази молитва с мен двете. И благодаря на моя Бог, след два дена тази бучка изчезна от ръката. Слава на Неговото име, защото каквото поискаме в Неговото име, Той винаги ни го дава. Но само трябва да вярваме, че наистина ще го получим. Благодаря на моя Бог, защото... Ей, това е път. Кажи. Искам и аз да прославя Бога за това, че ми откри работа по специалността. Миналата година имах много проблеми в старата работа и тук сме се молили. Много интриги беше, много лошо, много лоша обстановка. И тук Божество Христово се молих много на Бог. И на 5 януари, първият работен ден, ми се обади един приятел от едно време, от години, и ми вика: има една работа, интересуваща се. И аз викам: разбира се, нали, той ми обясни каква работа, точно работа, която и мен ми интересува и бих я работил с удоволствие. На 5 януари, първият работен ден, Господ чу молитвите ми и ми подари нова работа. Слава на Бога! Сега има, прочетахме една такава нужда за някаква душичка, която я притесняват колеги и така нататък, Господ да подейства по същия начин. Друг, има ли да предложи нужда? Казахме я твоята нужда. Да, обаче за съпруг, за другар в живота на дъщеричката. Какво? За съпруг, за другар в живота на дъщеричката. За другар в живота? Да, добре. Другар в живота на всички моми и ергени. Намери другари и другарки. Кажи. Ами, аз искам да предложа една молитва. Една сестра ми се обади и каза, че е имало едно бебенце новороден на 2-3 дена, което било болно. Да се молим за него за изцеление, пълно изцеление. Добре. Румен се казва. Как? Румен. Румен. За изцеление на Румен. Добре. Записваме още един човек, Румен, за изцерене. Да се помолиме за зъбите ми, да не ми правят операция. Да, може да пора. Друг начин да бъдат изцелени или извадени. Или Бог да го лови и този проблем. Ели, ами не знам, Ели, за болекарите ще кажат, но ние се молим за тебе, за твоя зъб. Има някакъв корен, който много я боли. Тя е страх, но не може да стои така това корен, защото може да увреди сърцето, може да ти докара какво беше там? Ревматизъм и други заболявания. Не може, трябва да отидеш на заболекар и ще се помолим Господ да подейства, ама ако работи този корен вътре, да и знаете какво става. Е,
Какво да ви кажа? И мен ме беше страх. Цецка ще ми каже там. Отидах при нея, тя беше медицинска сестра на един зъболекар. Той като ми пана един тук пошада го кърти, ама толкова ме боля, той е, питам после, имам братовчет зъболекар. Защо толкова ме боля? Ме вика, инжекцията била, вика, стара и изветрела. Пил ти е малко водичка, вика там. Видел те, че ще издържиш. Нема да стане така при тебе. Нема да те боли въобще. Ще ти сложат опойка и коренът. Той са ми прави операция, когато че е сложно. А, не искам да ми прави операция, защото не... Кажи бе. Не знам. Може се страхуват от заболека. Моля? Що се страхуват от заболека? Мърки, зависи, че ще извади. От заболека страхуват. Аз имам зала ми мъжа. Аз ще ми правя операция за бръка, това часа ми пили. Разбивате да мога да издадате мисъл. Какво ще страхувате? Ами, мисля, аз ще ти кажа, що се страхувам. Защото отида в казармата, заболе ми зъб. Надуми се тук и там заболе карачука и вика, той боли, боли, а той и той боли, а той и той боли. Той ме боли целото. И той вика, е то ще извади. Извади го, гледа го, а, той е здрав. Той вика здрав. Отивам после, пак ме заболе някакъв зъб, четвърта, запомнил съм, четвърта работническа боли. Това боли ли боли, това боли ли боли, това боли. Извади го и това, а, здрав, и това здрав. И аз от тога не дам да ми се вадат зъби. Викам, не да ми пипям зъбите, не си дам зъба. Ели го леко и за това, нали, от това, че може би 3-4 или 4 зъба са ми извадили здрави, а пък за другите да не знам. Но... Това изчезва. Сега чувствам нещо тук. Изгледа си малко. В дясната страна. Неприятно. Ако на дроба, на дясната страна. А като поемеш дълбоко въздух. Не, аз поемам нещо, но въпросът е, че чувствам, че някой... Нещо работи. Нещо е има вредено, защото става. Ще се молиме да го махне Господ, както онова махнал, ще махне и това. Амин. Пламен. Постих се. Чакай. Вчера постих се това лихтерия. По-старите хора може би я взема. Да. Еми не е добре с диабета, недовижда, паднала, не може да си напазарува, трудно ни е. Мога да и даде си и така малко, от малко да вижда, мога да се отпужда. Господа е просто. Колко години е лектария? Влада е? Не, към 80 ли, колко е? Е, 80 значи млада, ти какво значи 80? От 90 нагоре. Трябва да стоят 20 години имаме. Ама не виж от диабета, друго, кой, друго. Елептерия, добре, това са... Така е само. Искам да благодаря на Господ за това, че благоволи да даде брат, за който става въпрос, че е успешно, защото му благодаря. Че е успешно. И му благодаря, че се помогна за пълно възстановяване бързо. А той как се казваше мъжът? Красимир. Чакай по. Красимир. Красимир. Тра. Красимир. Красимир. Еми не чувам се, какво да правя? Красимир. Еми молете се за ушите ми. Защото тия, аз мисля, че това е от телефони. Значи тук вече се появи такава болка, е тук, е точно тук, е тук. Нощно време. Е тук и тук. Това са от телефоните. Един след друг, един след друг. Вчера бех на погребение и там на опелото зър, зър. Не мога да ви...
Ама само една дума. Абе не мога бе, на погребение съм бе. Затваряш. Абе не мога бе хора. И с часове, часове. Направих си го сега тоя. На какъв беше? Нов телефон подариха ми като век в Кипър. Не бе го до сега потребявал, защото той пък там контактите са други, не мога да се зарежда. Батерията, Димчо ми го оправи. Обаждат ми се и аз с него на микрофон. Е, ама нещо не се чуваш много добре, брат Петра. Ама не се чуваш, е не се чувам, ама трябва да се чувам. Ама има, вика, такова телефония. А, има, защото не съм свикнал, вика, много близо го държа. Е, по-настана, като дали, няма да има. Добре, така, молете се за мене. Сега мазай ги там с тия. Какво беше, брат Христо, това оранжевото, дето моята градина го имаш и ти го береш? Невен. Некой ми да бойка тази... Галя ми даде некои лекарство с Невен, тук ги намазах една нощ пред болката. Обаче пак си ме боли, малко пипнали го, все като гнило. И трябва... Хората ви казват 15 минути на ден. 15. Аз има хора, с които говоря по 50 минути. По 30 минути, по 40 минути. Има хора, за които мога да говоря. И знам, че Господ ще ме опази, защото ми питат за вярата, болница. Обаче, за работи, които... Не ме питайте за глупости, за работи, дето не ми е работа на мен. И аз съм станал като арменския поп, нали? Всичко търчи ми се оплаква на мен. Добре, Панчо искаше дума. Искам да ви кажа, че зъб с абцес на мене, аз съм зъболекара, го изцелих, без да отивам никъде, нито при зъболекар, нито никъде. С вяра, пост и молитва. Бях издут е така. Никъде не отидах, Бог го изцелих. Това е. Обадиха ми се за една, да се молиме, и аз тая сестра, не мога да я нареча сестра, тя е лекарка по професия, лекарка е по професия, но е обладана. И бил не е дома в дома си, и питам сина и може ли да ви посетим, да поговорим с нея, вика, може, ако и кажа, че си пациент. Нали, тя ще приеме. А обаче спомениш ли нещо за Господ, за това ще изголим. Какво да правим сега за тая лекар? Ето лекарите и те докъде стигат. И ние сега отиваме при тая лекарка да ни лекува. Отивам при брат Цецо да го видя тук и му дошъл на посещение психиатър. А психиатъра прави така, главата му фърчи, ръцете му така. И викам, абе брат Цецо, той е по-зле от тебе, бе. Ма как той ще те лекува? Ма той е, вика, дипломиран, бе. Той си е доктор, вика. И той е доктор, ама е зле. И знаете ли, що е зле? Защо той работи с натоварени хора? И се натоварва. Той се натоварва и като не вярва, Бога тия духове го нападат. Добре, да се молим. Има ли друг некой? За Пиер. За Пиер. За Пиер, учите му и зъбите, има някакъв проблем. Зъбите там лечните лечни. За победа, за децата, за правителството. За всички. Има малкия енчо, че много кашля. Моля? Има малкия енчо, много кашля. Може, да. За всички, които кашлят, ще се молим. Мисля, че Николай го записа. А тя кашлицата може да е от дух, може да е от грип. Може да ви... Не, той е дете. Ама не знам какво ще правиш ти, дали ще го водиш във военната вода? Не. Не, добре. Разбра. Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим и ти, благодарим и ти, благодарим и ти, Творечо и Господарю на Вселената, че си ни позволил да идваме при тебе
в името и достоинството на Господ Исус Христос. Молиме Ти сега, погледни на нас милостиво, погледни на нас през жертвата на Исус, погледни на нас през кръвта на Исус и приеми ни и чуй нашите немощни молитви и заповядай да бъдат изпълнени в сила и да бъдат разрешени проблемите на всички тия нуждаещи се наши брати и сестри. Молиме Те за брат Методи. Господи, той пътува на големи разстояния там в Штатите и те молиме да го пазиш и да му помагаш. Да го пазиш от пътно-транспортни происшествия, аварии, катастрофи. Да благословиш дъщерите му Надежда и Гергана и всички тях, да ги пазиш от настинки, от заболяване и най-вече да ги пазиш, Господи, от опасни ереси, защото отидаха някои в Америка и се върнаха оттам натоварени, а други приели различни ереси и има опасност за живота им. Ние те молиме да ги опазиш духом и тяло, да ги благословиш, да преуспяват както духовно, така и материално. Молиме те за Емилия и Кристина, тия млади жени, млади момичета, Господи, помилвай ги. Незнанието си, майката е тичала при врачки. Всичко, кой каквото и каже. И така тия деца са се натоварили и наистина се държат като малки деца. Молиме те за Емилия, развържи я, освободи я, освободи ума й, освободи сърцето й, освободи волята й. Молиме те и за Кристина, помилвай ги, Господи, благослови ги. Милост за Кристина на сестра Розалия. Развържи и освободи я и освободи Васил от алкохола, за да настане мир в този дом. Господи, смили се за сестра Елеонора, която е в окаяно състояние и те молиме да помогнеш, Господи, чрез Твой люде да бъде настанена, ако трябва, в някаква някакъв хоспитал, няма кой да се грижи за нея, няма кой да я измие, няма кой да изпере. Господи, моля Те, и Сашо го докосни и му говори, че сега това е изпит за него. Да промисли за майка си. Господи, благослови Красимира и нейната съквартиранка над нея, която също е в окаяно състояние. Молиме Те, Господи, да докоснеш тия социалните, които се грижат за такива самотни, изоставени хора, да бъде намерена и да бъде обслужена. Молиме Те, Господи, Красимира е болна и едва и тя крета и иска да й помогне доколкото може. Молиме Те за мъжа на Емилия, Красимир ли се казваше. Господи, помогни му да бъде съвършенно изцерен. Молиме Те за Мария, за Зарко, за Радослав и за Емилия и за Димитър, за роднините на сестра Мария. Разуми го Зарко, Радослав го развържи от тоя демон на алкохол, той е зависим, зависим и ако не се освободи, ще погуби себе си. Помогни му, Господи, смили се за него. Милост за сестра Ценка, за майка и Иванка, молиме Те за Емил, подари му спасително покаяние. Пази и цари Ивайло, Мартина, Стефан, пази цели и дом и род. Молиме Те за Антоанет. Господи, много молитви се пренесоха за него. И ето неговата майка сънува сън, че се чародейства над главата му. Нещо се върши над Антоанет и ние те молиме да разчупиш всяка клетва, всяко заклинание, всяка магия и всяко дело на лукавия. Развържи го, освободи го, спаси го и бронирай го срещу силите на тъмнината. Господи, опази го да не се отклони от пътя на вярата и да не погуби душата си. Молиме Те за Адриан от Брюксел. Изписали се ги от болницата, са на много оплашени и претеснени. Господи, помилвай Андриан, изцери го, Господи! Предай им вяра да уповават на Тебе, Господи! Моля Те, изцери го, за да се чудят и лекари, и професори. Изцери кръвта му, да измрът всички
образование в тялото му и той да се върне жив и здрав в България. Господи, молиме те за сестра, не живее, за внуците и за правнуците. Ето, някои от тях искат да се кръстят, други да се венчаят. Благослови ги за това техно желание и убеждение, за да се прибавят към църквата, към тялото на Господ Исус Христос. Господи, благослови Христо, който е добре сега, излезна от болницата с добро сърце, с бъбриците се оправиха, но нещо става с него, явно някакъв дух го тормози и го измъчва. Ние те молиме да разкриеш причината за това притеснение на него и на неговата съпруга. Господи, ако нещо са вършили окултно, разкри го да се покаят. Ако има наследствена обремененост, покрия своята кръв. Ако са вършили окултни грехове, прости им и дай им дух на покаяние. Господи, молиме те за 10 годишния Дейвид. Исус е сине Давидов, ти знаеш точната причина, откъде се появява тази кръв в червата му. Господи, ако има някаква язвичка, да бъде изцерена чрез огъня и силата и действието на Святия Божий Дух. Изцери Дейвид, Господи. Докосни се до Дейвид, Господи. Изцери това дете, Господи. Ти обичаш децата. Господи, помилвай това детенце. Изцери го да тича и да се радва на... Той желая да бъде спортист. Даже си спомням, че мисля, че иска да става вратар. Господи, благослови го и помилвай го да тича и да играе. Изцери го, Господи, слава Тебе. Тук вече не се вижда с това тая химикалка. Така. За Диляна. Господи, молиме те за Диляна, развържи от кашлицата, от главоболието. Вероятно има проблем с някакъв грип. Ние те молиме да умъртвиш Душе Святи с огнато си присъствие, микробите, вирусите на грипа и тя да бъде изцерена. Молиме те за баба и Мария. Господи, изцери колената й, освободи от тия остри болки, изцери и помилвай я. Милост за Николай и Емил, дай им покаяние. Молиме те за Мария. Господи, ние сме свидетели на много жени, които лекарите беха казали 100% сигурно, че няма да родят, а ето те вече са майки. Нека и Мария да бъде между майките. Отвори утробата и подари детенце, подари и син да държи до година с скута си. Господи, помилвай я. Господи, молиме те за сестра Симеонка. Има някакво гадене, нещо става с нея. Ние те молиме, Господи, да й помогнеш сега в този момент. Благослови, Господи, дъщеря и промисли за бъдещето й. Тя ти благодари за това, че си изцерил майка и дъщеря и сега те са добре. Но ние те молиме да вземеш съдбата на дъщеря й във свои ръце и да разрешиш проблемите и да намериш другар в живота. Ние те молиме за всички моми и ергени, които искат да се оженят и омъжат. Отвори врати през тях, срещни ги с подходящи другари. Господи, помилвай ги. Ако пак е волята ти те да не се женят или омъжват, откри им на тях, за да се успокоят. Борина, Минингит, това момиче, Господи, има... Полина. Господи, молиме те за Полина, менингит, изцерия. Не допускай да има осложнение. Господи, запази мозъка й. Смири се за Полина.
Молиме те за нашия брат Димитър, продължава да има проблеми с ушите. Господи, изцери ушите му! Изцери ушите му, Господи, с това свърхчуваемост и ми даде само за един миг да усета, че това е страшно неприятно състояние. И затова те моля, изцери ушите му и му дай на него пълно покаяние да отпърли всякаква гнусота, ако има нещо в дома си, но има неща, които той не може да направи, защото те принадлежат на майка му. Но това, което зависи от него, той да отсече и да отрече. Смили се за Теодора, Господи, и за брат Павел. Господи, ти ми даде на времето откровение, че майка им ходи пред тебе с нежно бели дрехи, брилянтно бели дрехи, а ето нейните деца се намират в такова състояние, защото баща им е бил окултист. Ние те молиме да им даде спасително покаяние. Теодора да захвърли цигарите и Павел да спре да се лекува с тия източни религии, източни лечения, от които вижда, че се уврежда. Милост, Господи, за Румен, за изцерение. Милост за Ели, за изцерение на зъбите, Господи. Ти си създали зъбите и за Тебе е писано, че Ти лекуваш всяка болест и всяка немощ у народа. Изцери зъбите на Ели, Господи. Изцери зъбите и молим Те за брат Димитър Количев. Докосни се до белия дроб, до гърдите му, от дясната страна, положи Твоята проводена ръка и оттам да изтече сила за изцерение. Господи, изцери го! Помилвай го, Господи, ако е настинал, затопли го и цари го. Милост за сестра Елефтерия. Помилвай я и цари я, Господи. Освободи от всяка болка и страдание. Молиме Те за Красимир, за изцерение и благословение. Милост за Николай. Господи, психически лекарите твърдат, че не е мръднал, не се е променил, но Ти си мощен и силен да го промениш, да го освободиш от всякаква зависимост на алкохол или цигара или нещо друго, за да бъде наистина свободен. Молиме Те и за другите бележки, които прочетахме, молиме Те и за другите нужди, за които представиха сестрите, сестра Руса, сестра майката на Кирил. Освободи го, Кирил, от страха. Господи, помилвай го. Молиме Те, Господи, и церини от всяка болест и от всяка немощ. Сега Те молиме да минеш от глава на глава и от сърце на сърце, Душе Святи, чрез силата на изцерението в Исус Христовото име, да докосне всеки един от нас и нека да протече Твоята сила от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни. И тая сила да изгори всяко демонично присъствие, всеки болестен дух, всеки нечист дух, да побегнат от телата и от душите ни. Изцери телата и душите ни, Господи, и помилвай ни, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Господи, смили се за нас, слава Тебе, милост за всяка душа, милост, Господи, за изцерение на всяка нужда, която беше представена тук писменно или устно, разгледай ги като писмени устни молби, Отче Святи, и дай заповед от небето, за да се изцерят моите брати и сестри и да ходят живи и здрави пред Теб и да славят името Ти. Молиме Те и за Иван, който го посетихме с брат Стайко. Молиме Те този човек, Господи, да го вдигнеш от леглото, да го изправиш на нозете, Господи, да ходи, да скача и да слави Твоето име, защото искрено прие всичко, за което му говорихме. Искрено се покая, от сърце се отрече, от сърце прие
Господ за Свой Спасител, Освободител и Царител. И затова те молиме, действай с сила върху Иван за пълно божествено изцеление. Слава да бъде името Ти, благодариме Ти, поклон на святото Ти име, свято Тройце. Сега искаме да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме, Отче наш, Който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите злодейци. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородни, Който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, Който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от небето и Дева Мария и стана човек и бе раснат за нас при Понтия Пилат и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Стария и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и от Духа Святаго Господ животворящ Който Духа и Слоза когато се покланяме и го славиме на равно с Отца и Сина и Който е говорил с Христоросите в една свята, Вселенска и Апостолска църква и споглядваме едно решение за отрушаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот на бъдещия век. Амин. Здраве. Отче Свети и Праведни, благодарим Татко, че има достъп до Твоя благодатен престол, че Своя разлюбен Син, който премахна всяка, отвори пъти и има достъп до Твоя благодатен престол. А ти казваш, че престол на многообразната Божия благодат. Затова Свети се молим от Шибар. Името на Твоя възлюбен Син, да благословиш тези люди. Тези дрехи представляват техните тела. Те са оградени, ние не знаем нищо, но при Тебе е всичко открито. Ти всичко знаеш, но не знаем от Твоето слово. Че няма праведен човек на земята, който е доживял и да не е съгрешавал. Но ние знаем от Твоето слово, че Твоят възлюбен Син и нашия Спасител, Господ Исус Христос, умря на Голгофския кръст за греховете на всеки един човек и че в Неговите рани ние сме изцелени. Това е Твоето слово. Господ понесе нашите болести, нашите немощи на Голгофския кръст и Ти казваш чрез пророка в Неговите рани ние се изцелихме. И сега ти се молим, Отче Благ,
да възбудиш вяра в сърцата на тези люди, че те са изцелени в раните на Господ Исус Христос. Затова духове болесни рука, заповядваме ви. В името на Господ Исус Христос напускате телата, напускате умата. Амин. Напускайте душите им. Амин. Напускайте духовете им. Амин. Напускайте техните долове. Амин. И ви слагаме под кръвта на Господ Исус Христос. Вие нямате нито дял, нито част. Вън врагове. Отивате там, като Бог определил място за вас. Не се връщате никога. Не обръщате никога друга душа. Господи, изпрати своето слово. Това слово, с което си създал световете. Това слово, с което си създал и нас човек. И ти казваш, чрез твоя чрез твоя раздобен псалмен певец. Изпраща словото и той ви изцеля. Може да се благослови, изпрати своето слово върху тези люди, да бъдат съвършено изцелени в името на Отца и Сина и Святия Дух. Съвършено здраве, за слава на Господ. Амин. Само искам малко да припомня от псалмите. И те викат към Него. И Той праща Словото. Така че тия дрехи, като ги занесете, кажете им да викнат към Него. Така, помилвай ме Господи, изцели ме Господи. И тогава ние и те се съединяваме и резултата е на лице. Един псалм, мога ли да почета? Не. Добре, аз питам се. Сега, брат Христо, ще те помоля, ако имаш видение, ги казваш, но какво ти минава мисъл, не го казвай. Също и Панчо, какво мисли ми имена, не ги казвай, защото бързаме, сега има работа. Да, не ми се каза да прочета, но ти казваш, ти говориш. Методи за дъщерята, не за методи, а дъщеря. Кое е за дъщери, дъщеря ли дъщери? Не са две дъщери. Виждам някакво дърво, не мога да видя, една дебела змия увита около едно дърво. Ще го обада. Съблазън, дявола ще им предложи лек начин на забогатяване в Америка. За възраст за сестра Елеонора. Преди ти да кажеш, аз го чух в мисъл това нещо. Изпитание за сина. И ти след малко каза, това е за изпитание, за изпит за сина. Не знам. Потвърждава се при мен. Добре, казвай. Адриан. Не беше много ясно, ще го кажа. Адриан. Адриан. Виждам само една вратовръзка, такава мъжка, като светла такава, и около нея една черна лентичка така се завива около вратовръзката. Не е змия, черна лентичка, само за семерна за момент, това виждам, това казвам. За Дейвид, нищо не за него, обаче така ми идва мисъл, че това като че е замърсено Божие творение. Кое е замърсено Божие? Околната среда, това е дошло от там, така, е просто така. Ми идва, защото като говориш и си замисля, и викам, това съм го чул, че чул съм такава мисъл, че, че от това може да е нещо, земята, да се въздуха, водата, това го чувам като мисъл, не моя, е замърсена много повече, отколкото и ние човечите и учените и го виждат и го откриват. Е много повече замърсена. Ще изпиете нещо смъртоносно, то няма да ви навреди, това да му кажеш. Да. Адей. Брат Димитър, той излезе. Обаче, когато се молеше за него. И когато той се молеше за тука, виждам брат Петре, ярема, ама много от тия старите, просто две хоризонтални гради с две вертикални, в ярема няма впрегнато нищо, но за него е закачено едно най-просто старо дървено рало. Виждам само ярема и ралото готово да оре. И това го видим. И за него, и като той се молеше за дрехи. Значи, ярема и оралото, това са двата волове. Едното е четене на словото, а другото е молитвата. Значи не вярвам, че брат Димитър нито чете, нито се моли. Виждам го това, стоеш като картина, аз го казвам. Виждам го и го казваш, и толкова си. Да. Нито вярвам, че не чете словото, нито вярвам, че не се моли.
Това е символа на Ерем. И за... Двата вола, нали, или двата бивола. Единия е четене на Словото, другото е молитвата. Без това не може нито да орете, нито да сеете. Ще стане бъркотия, ако тръгнете да благовествате без да четете Словото и без да се молите. Какво ще благовествате, ако не четете и не знаете? Какво ще говорите? Ще си говорите фантасмагория. Казвай. И последно, което видях, за Иван, този мъж, който съм говорил, той всичко е приел. Да. Виждам такава не голяма, малка мутичка, ама дато ги знаеш горе така, да. А отдолу мутичка. Отдолу. И така леха-леха почва да копае. Е, има зачетен. Изкопане час, обаче тя продължава така. Е, да, трябва да се копае още в тая почва там. Да се... Той сега взема мирния договор, едно по едно. Господ ще действа, каза пан. Така. За Антоанет. Значи виждам една малка маймунка, има едни такива малки маймунки, се катери по мрежеста ограда. Сигурно е някъде в зоопарк и така се катери по ограда. Чу ли добре, старцец? Чу ли го? Чу. Кажи му, това е дух. Маймуната е символа някакъв хитър дух. Те се правят на маймуни. За Дейли. Запиши му. Това е малкото дете, което... Да, за Дейли. Виждам едно малко дете, но само главичката му виждам как е легнало и спи. С тъмна косичка легнало и спи. Спи ли добре? Дали трябва да почива, не знам. А? Добре спи, обаче много се преуморява от училището. Отива въпроса ми възмина на 6 часа. Еми, преумората също си има значение. Да, особено деца на 10 години, те ги товарят така, че да намира време повече за почивка. За Мария, която иска да има дете. Значи виждаме така облечена в нещо сиво, със сива забрадка на главата, държи бебе. Да го вярва Мария, да го приеме. И до година да дойде и да каже, ето имам син. За хора, желаещи да се омъжат или оженят, аз от много време имам убеждението, че тия хора трябва да си направят среща в църквата. Това просто ми се дава, че трябва да се срещнат. Те, има много хора и от тук, на близки роднини, които мъж или жена, ами да дойдат да си направят една среща, може и да се харесат, не се знае. За Кирил. Значи виждам един войник, който е изцяло облечен в сиво, но дори лицето, всичко, очите са му сиви. Хвана една стрела, опъна, хвана един лък, опъна и стрелата излетя. И след това той замръзна в една поза, като все едно като статуя. Това е. За Кирил. Ами, Кирил да си се моли, неговата молитва, тя си отлита. Стрелата е молитва, освен ако е пък некото не е проклел некото пък. Не. Това нещо не е. За брат Димитър Куличев. Значи, има в словото думи. И ще подновявам силите му като на орел. Мисля, че така да е. И за дрехите странно видение, ама за мене не е странно. Виждам папата. Явно папата се моли за, на дрехи за болно. Знаеш ли, айде да изпеем една песенца. Ще разредиме малко, защото някои не идват, не искат да пеят, а ние трябва да участваме
Сега има поклонение, кажи. Ами може ли да е тази? Аз знам кого съм повярвал. Кой номер е? Не знам кой е. Да, знам я, аз съм трябва да... Кой знае кой? Повярвал и съм уверен. В песнарките вижте в съдържанието отзад. 217. Колко? Димитре, заповядай. Имаш ли възможност пред службата, имаш ли тя възможност там да ги веждаеш?
Еми, нямаше и у нас тук. Сега се обадиха, тя се готови. Да дадем слава на Бога. Много се радвам, че сме заедно да се поклоним на нашия Бог. Да му благодарим за всичко. Ще продължим нашите размисления. Започваме посланието на апостол Павел към Тит. Ще прочетем първите 9 стиха. Павел, слуга Божий и апостол Исус Христос, за подпомагане вярата на Божите избрани и познанието им на истината, което е по благовестието, служиш в надеждата за вечен живот, който преди вечни времена е обещал Бог, който не лъже. А в своето време яви изпълнението на това свое слово чрез посланието, поверено на мене по заповед на Бога нашия Спасител. До Тита, истинското ми чадо по общата ни вяра, благодат и мир да бъде с тебе от Бога Отца и Христос Исус, нашия Спасител. Оставих те в Крит по тая причина, да туриш в ред недовършеното и да поставиш презвитери във всеки град, както и аз ти заръчах. Ако е някой непорочен на една жена мъж, имайки верни чеда, които не са обвинени в разпуснат живот или непокорство, такъв да бъде поставен, защото епископът трябва да бъде непорочен като Божий настойник, не своеволен, нито гневлив, нито навикнал на пяни разправи, нито е побойник, нито да е лаком за гнусна печалба, а гостолюбив, любител на доброто, разбран, праведен, благочестив, самообладан, който да държи вярното слово, според както е било научено, за да може и да увещава в здравото учение и да опровергава онези, които противоречат. Амин. Баща Небесен, сърдечно сме ти благодарни за днешния ден, който преминава очи благи. Благодарим ти за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим ти за всичко, което даваш в нашия живот. Благодарим ти за словото, което си ни дал, да се получаваме от него. И ти се молим, Отче благи, ти да ръководиш нашите размишления, да ни разясняваш словото си със Святия си Дух и онова, което разберем от твоето слово, да го прилагаме в нашия живот. Молим ти се да благословиш всеки един от нас според твоята благост, според твоята милост, според твоята благодат. Ние те благодарим, че се грижиш и даваш всичко в това, което ние се нуждаем. И ти благодарим, Отче благи, че ти се напред, че се грижиш за всеки един от нас, защото ти промишляваш онова, което е най-доброто. И затова ние ти се молим твоята благодат, твоята милост и твоята любов да бъде върху всеки един от нас. Благослови домовете ни. Молим ти се да благословиш всеки един дом. Молим ти се за, особено за тези дома, които са разделени, Отче благи. Ние сме близки на нашите сърца, които са далеч от тебе. Наши синове и дъщери, майки, бащи, съпрузи, съпруги, наши роднини, близки и далечни. Всички ги оставяме пред твоя благодатен престол. И ти се молим. Действай с Духът си. Откриваме истината за Господ Исус Христос, че Той е спасител на душите им.
и привичи ги при себе си, да расте църквата си. Благослови делото си в нашата страна, благослови църквата си. Особено се молим за тези, които разпространяват Твоето Слово, придружава го с силата Духа си, за да извършва волята Ти. А Твоята воля е да се спасяват човешки души, и а те трябва да чуят Твоето Слово. Свати се молим Твоята благодат и Твоята закрила да бъде върху людите, които разпространяват Твоето Слово, и използвай го за прослава на Твоето. Всичко това молим заради Господ Исус Христос, Комуто бъде слава вовеки. Амин. Седнете. Посланието на апостол Павел към Тит. Това е посланието, което апостол отправил като увещание, насърчение и наставление за тези, които и е поставил да ръководят църквите. Както Тимотей, така и Тит, апостол казва възлюбено чадо. Той е негов съработник. Тит придружава апостол Павел в неговите пътувания. Тит участва в първият, така наречен, Апостолски събор, който става в Йерусалим, описан добре в книгата Дела на апостолите, 15 глава. Той придружава апостолът и там е свидетел заедно с другите. За него говори апостол Павел в посланието към галатяните, че го е придружил и че били заедно в Йерусалим. Тит и този, който оставя апостолът в Крит. Това е един от трите най-големи острови в Средиземно море. Изгледа по преценка на апостол Павел. Тит е имал като дарба да организира, да ръководи. И апостолът казва: поставих те в Крит, за да довършиш работата, която сме започнали. Какво трябва да се направи? Във всяка една църква, която са организирали там, трябва да има отговорник в тази църква, която да бъде ръководена. Именно това казва, да поставиш презвитери във всяка една църква. И ние виждаме, че самите апостоли още в едно първото пътуване, което правят като мисионери заедно с апостол, който пътува и Варнава, на връщане, тези нови църкви, които са основали, поставят във всяка една църква презвитер. И затова той счита, че делото е завършено за организиране на църква, като има поставен отговорник, който да бди за правилното благовестие. И апостолът казва: именно за това те оставих в Крит, за да довършиш недовършеното. Той представя себе си като че той е този, който пише това послание. Авторството е на апостол Павел и никой не може да се съмнява. Той още в началото казва, че той, който пише, Павел, слуга Божий, специално назначен от Господ Исус Христос за проповедник на благовестието. Той казва, слуга на Бога, апостол на посланието, посланието, което му е поверено от Господ Исус Христос. Запознаване на истината. Значи, онова, което апостолът пише на Тит, пише и на всички нас, че чрез това послание ние ще имаме познание на истината, познанието за Господ Исус Христос. И първото нещо, което той казва, е надеждата
за вечен живот. Надеждата за вечен живот чрез Господ Исус Христос. Именно това е една от основните истини на благовестието. И апостолът припомня на Коринтската църква, че ако се надяваме само в този живот и нямаме надежда за вечния живот, ми не сме живи за окаяни човеци в този свят. Защото като нямаме надежда за бъдещето, каква е ползата, че ни вярваме? А казват, това е Божие обещание. А щом Бог е обещал, значи ще го изпълни. Надеждата за вечен живот. Не временен, а вечен живот. Защото Бог е този, който владее вечността. Може би сега да си спомнете, това покрай Нова година се чете този Псалом 90, където Мойсей казва, ти си Бог от века и до века. Преди да има планини, преди да има нищо, ти си Бог. И сега продължаваш. И този Бог, който е от века и до века, създател на световете, който владее вечността, неговата ръка са вековете. И той е обещал вечен живот чрез Господ Исус Христос. И затова апостол казва, надеждата, която е основа в нашето благовестие. Човекът е временен, тук на земята обаче. Този видим свят се развива човешката история. Но тя започва от вечността. И някои тълкователи казват, че има първа вечност и втора вечност. Първата вечност е, човекът идва от вечността. Бог е, който владее вечността, създава човекът с определена цел и тази цел той е постига чрез развитието в нашата човешка история, която Бог контролира, ръководи абсолютно всичко и тя е предназначена да завърши пак с вечността, но вече с участието на всичките човеци, които са повярвали. Това е краят. От вечност, от века и до века, казва псалмопевец, ти си Бог. От началото вечността, преди създаването на земята, преди създаването на света, Бог е Бог. И след като се развие човешката история и достига до крайната цел, започва пак вечността. Бог е и там. От века и до века Той е Бог. И на определеното време Бог почва да действа, да изпълнява своето намерение. Това е да създаде човекът, да го въздигне до себе си. И аз имам мое тълкование, искам да го кажа, не ви заангажирам да го вярвате, но смятам в размисляване върху Божието Слово. Бог създава човекът, за да сътвори чрез него своето царство в видимия свят. И в определено време човекът от материално тяло се премине в сферата на ангелите на нетелесна материална среда. Именно това го виждаме в два случая, които са описани в Библията. И смятам, че това е било първото намерение на Бога без намесата на грехът в този свят. Ни четем за Енох, ходи Енох по Бога и Бог го взе. Не умря. Значи, до известно време Бог въздейства чрез своето сила и мощ, чрез общуването с човека, идва момента, когато той се променя и преминава в другата сфера, която е сферата на
ангелите. Вторият пример е това с пророк Илия. Идва моментът, Бог го взе. И той не умря. И според мен, моето виждане, че Бог е създал човекът именно това, чрез него създава човеците, които са участници в неговото царство и без грехът, постаралото общуване с човекът Бог въздейства върху него, идва момента, когато Бог го премества в своята сфера на духовете. Но грехът сложи тази преграда, тази пречка, е вече едно желание, гордост в човекът да стане като Бога и изгуби всичко и предаде властта на Сатана. И в определеното време Бог се намесва, име апостол Павел казва, когато се изпълни времето, Бог изпрати сина си. Защо дойде Христос? Да възстанови всичко, което ни изгубих. И ако вярвате, първите 12 глави на Битие, всичко останало в Библията до Откровение много лесно. Защото това е изпълнението, Божието намеса в човешката история, действието на Бога в човешката история, именно изпълнение на това, което Бог беше възложил на човека, а той го пропиля от своето желание да стане като Бога. Защото цялата Библия, която се пише, е изпълнение на Божието обещание, дадено в Битие 3 глава, 15 стих. Това е цялата Библия. Изпълнение на Божието обещание. Че семето на жената, Господ Исус Христос, ще смаже главата на змия и ще се възстанови всичко. Именно апостол Павел каза, е това благовестие, което ние проповядваме, ни е поверено, че Господ Исус Христос действа в този свят, за да установи царството, което е предназначено за човеците. И апостол каза, това пише до моето истинско чадо Тит. Благодат, милост и мир да бъде от Бога Отца и Господ Исус Христос. Това са основните дарове, резултат от приемането на благовестието. Божията благодат действа в човекът. Божията милост се проявява в отношенията на Бога към човека, и Духът се изпълва с мир. Това е благата вест. Благодата на Господ Исус Христос действа в нашите сърца чрез Божията милост и нямаме мир с Бога. Няма вражда. Мир с Бога. Това е същността на благовестието. И целта, която поставя апостолът към Тит е да сложи ред онова, което не е довършено. Тоест да постави във всяка една църква презвитер или епископ. Двете имена са с еднакви длъжности, с различно предназначение. Презвитерът е този, който ръководи местната църква и същевременно отговаря за благовестието. Исторически обаче се развива малко по-различно нещата. Когато в дадена църква започва работа в съседните градчета или населища и там трябва да има презвитер, но тази църква, от която изхождат в наше време вика майка църква, но тя ръководи и другите, докато те се стабилизират. Този, който е презвитерата в тази църква, майка, която бди на другите, той се оформя като епископ.
Тоест, този, който надзирава работата в църквите. Това е разликата между презвитера и епископа. И така се оформя и в наше време има епископи, презвитери. Някои смятат, че са различни, това са различни схващания. Но словото казва, изискваните са едни и същи за тази длъжност, е презвитер и епископ. Имаме едни общи положения, които казва, дава апостолът, те се отнасят за всичко. Какво трябва да бъде епископът, презвитерът? Какъв трябва да бъде неговия характер? Мъж на една жена. Няма жена на един мъж. Това е Божието Слово. То не се изменя по нашето желание. Как да го проумим, поне в наше време се практикуват. За мен е признак на отстъпление от вярата. Жени, които са презвитерки. И как ще бъде? И жена на един мъж, да е презвитерка, няма такова нещо в Божието Слово. Въпросът е там, че ние правим облъкване нещата. Вижте сега, благовестието поверено на всички. И жени, мъже, деца, всички благовестници са благовестители. Но служенията са различни. Служенията са различни. Бог ги определя обаче. Аз съм строител. И по едно време трябваше ми помощници да работиме заедно. Ама аз избирам помощници. Никой не ми ги избира. Аз ги търся. И си ги избирам. Това са служители, които са Божи служители. Какво казва апостол Павел тук? Слуга на Бога отца. Той се забира служителите, не ние. Така че Бог има изискване към служителите си. А всички ние благовестваме. Но като ме наслужи, като ме избере за слуга, той ме избира и той избира и определя какъв трябва да бъда аз. И какво трябва, казва апостол. Мъжът е епископ и презвитер, но той трябва да бъде мъж на една жена. Вярващ, ти деца да има, т.е. дома трябва да бъде целият дом вярващ, защото той ще бъде образ на всичките в църквата. Да бъде мъж една жена, да има вярващи деца в неразпуснат живот и да не бъдат непокорни. И трябва да има вече характер, който да издига неговото авторитет в обществото. Личност. Безукорна. Непорочен. Като Божий настойник. Какво е Божият настойник? Грижи се за всички. И Христос го определя. Работата на настойника. Евангелието от Лука, 12 глава, казва да се грижи за слугите, да им дава храна на време, отговаря за всичко настойникът. И апостол Павел говори това, че пък от настойниците се иска да бъдат верни. Значи ако не си верен, не можеш да бъдеш настойник. Това са... Какво? Да не е своеволен, самоуверен, самодоволен, да не е гневлив, да не е пристрастен към вино. Вижте това, това вече за нас, ние сме израствали много в подвиянието на благовестието в църквите, на тези люди идват от езическата страна. Пиенето е било като нещо необикновено и постоянно се използва. И апостол Павел е такива човеци, които са пристрастени, не могат да бъдат епископи.
да не е побойник, да не е користолюбив, да не е грижен, да не е любител, някои преводи казват, гнусна печалба. За голямо съжаление, през историята на църквата са попадали такива, които са били лакоми за печалба. Да я казва благоразумен, справедлив, благочестив. Да се бои от Бога. Това значи да е благочестив. Ни обикновено не се боим от Бога. Това е моята констатация. И знаете ли защо? Защото Господ Исус Христос ни даде едно ново виждане за нашия Бог, че Той не е само всемогъщ, Творец на всичко, но е наш баща. Бог, Отец, наш баща. И ние прехвърляме вече нашите отношения. Каквото е към нашите бащи, такъв и към Бога. Той е наш баща. Бога, бащите нещо не ги слушаме, не ги тачим, не се боим от тях. Ми също нещо правим и с Бога. Но Той е наш баща. Значи не обича. Значи, щом не обича, какво? Нашият баща, можем да не го слушаме, така и него няма да слушаме. Това е фамилиарна чисто, което няма нищо още. Като четем за тези служители в Стария Завет, пророци, едното основно отношение към Бога е страшен Бог. Бои се от Бога, страхува се, защото това е всемогъщият. Той е всемогъщият Бог. И Словото Божие дава какво трябва да бъде нашето отношение към Бога. Какво мислите вие? В посланието към евреите, 12 глава, последните няколко стиха, Бог определя какво трябва да бъде нашето отношение към Бога. Аз ще ги прочета точно. Да не изменя нещо от това, че го знам на Исус. И там как казва, понеже сме наследници на царство, което не се клати, не е временно. Кой ни казва? Нека бъдем благодарни. Това е първата. Понеже сме наследници на Божието царство, трябва да бъдем благодарни. И какво, като сме благодарни? Да служим на Бога. Как? Кого угодно. Както Той иска. Не както казват хората. Бого угодно. С какво? Благоговение. Нашият речник казва с дълбока почет и уважение. Това е благоговение. И страхопочитание. Това иска Бог. Нашето отношение към Бога, както Той иска. Но с благоговение и страхопочитание. И веднага предупреждава. Защото нашият Бог е огън, уяж. Тук няма свои воли. Ама аз така мисля, и аз мога да си мисля така. Аз съм, ми се казвали някой, ама аз имам убеждение за тия неща. Викам, и аз имам убеждение, а Бог ми се ръководи от моето убеждение. Той се ръководи от своето слово. Така че, благовестието е поверено на нас. Но нашето отношение към Бога трябва да бъде както Той иска, за да не носим последствията от нашето непослушание. Бог да ни благослови. Амин. Баща Небесен, сърдето сме Ти благодарни за днешния ден, за всичката Твоя благост, милост, за Твоята непрестанна любов. Благодарим Ти, че Ти си Бог, който вдъхна в дъхновите си, съхраняваш ни,
водени с Духа Ти за слава на Твоето име. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението, ръководството на Святия Дух, един Бог в Тривица да бъде с всички нас, с домовете ни, с щедата ни, с църквата си на това място, с църквата си в цялата наша страна и Христовата църква по целия свят, през вековете на века. Амин.